прибра безценния плик с пурпурна светкавица в пазвата си и клекна, за да огледа светещата стъпка. Докосна я предпазливо с едно листо, подуши го и загледа как петната изчезват. Това от онези пашкули ли е? Попита Микаела. От тях е, нали? Може и да е било някога, каза Гард. Или може би отделяне на онова, което поражда пашкулите. Това са просто предположения, но той се изправи. Сякаш съвсем беше забравил, че са дошли да търсят дрога, и Микаела видя интелигентния любознателен лекар, който понякога се надигаше от огромното легло метамфетамини в черепа на гард. Виж, нали слуховете? Може би когато слязохме до центъра за продукти. Въпросните продукти – бира, чипс, полуготови спагети и економична туба кисела сметана – бяха мижеви. Шопуел работеше, но беше почти опразнен. Слуховете за онази жена, каза тя. Разбира се, може пък тифузната мери наистина да е тук, в Дулинг. Знам, че изглежда малко вероятно, според всички сведения Аврора е започнала в другия край на света, но аз пък мисля, че е възможно, каза Микаела. Всички колелца в мозъка и отново се въртяха, при това с максимална скорост. Усещането беше божествено. Може и да не продължеше дълго, но докато го имаше, тя смяташе да го въседне като някой от онези механични бикове. Яху, и това не е всичко, май открих откъде е дошла тя. Ела, ще ти покажа. След 10 минути стояха на края на поляната. Лисицата беше изчезнала. Тигърът и пълнат с фантастичната опашка също. Както и екзотичните пастроцветни птици. Дървото още беше там, но. Е, каза Гарт и тя буквално чу как интересът му угасва и спада като спукан балон. Това е чудесен стар дъб, Мики, признавам го, но иначе не виждам нищо особено. Не съм си го представила. Не съм но вече започваше да се съмнява. Може би си беше представила и нощните пеперуди. Дори да си онези светещи отпечатъци от блани и стъпала определено са материал за досиетата Десето Римско. Гард се оживи. Имам целия сериал на диск и филмите много ги бива, макар че телефоните, които използват през първите два-три сезона, са безумни. Да се прибираме да попушим и да погледаме какво ще кажеш. Микаела не искаше да гледа досиетата Десето Римско искаше да отиде до затвора и да види дали няма да успее да си уреди интервю с жената на деня. Изглеждаше и ужасно много работа и трудно можеше да си представи, че ще успее да убеди някого да я пуснат във вида, в който беше в момента, нещо като злата вещица от запада, само че по джинси и блузка. Но след онова, което бяха видели тук, където жената се бе появила за първи път. Какво ще кажеш за едно истинско досие десето римско? Попита тя. Какво си намислила? Хайде да се повозим. Ще ти каже по пътя. Какво ще кажеш първо да опитаме материала? Той с надежда поклати плика. Скоро, каза тя. Трябваше да е скоро, защото умората отново я беше налегнала. Сякаш я бяха напъхали в задушаващ нейлонов чувал. В него обаче имаше малък стрес. Нейното любопитство, през който минаваше мъничко ярка светлина. Ами, добре. Гард поведе обратно по пътеката. Микайла спря, колкото да погледне през рамо с надеждата, че ще изненада изумителното дърво. То обаче си оставаше просто дъб, дебел и висок, но в никакъв случай не е свръхестествен. Истината обаче е някъде там, каза си тя. И може би не съм прекалено уморена, за да я намеря. 7. Надин Хикс беше от старата школа. В дните преди Аврора имаше навика да се представя като госпожа Лоранс Хикс, сякаш чрез брака беше станала до някъде част от съпруга си. Сега беше увита като сватбен подарък, седнала на масата в трапезарията. Пред нея имаше празна чиния празна чаша, салфетка и прибори. След като пусна Франк в къщата, Хикс го отведе в трапезарията и седна на масата от черешово дърво срещу жена си, за да си довърши закуската. Обзалагам се, че ви се струва чудато, каза Хикс. Не, помисли си Франк. Изобщо не мисля, че да настаниш жена си на масата като някаква мумия или гигантска кукла е чудато. А по-скоро, как беше думата, а да, безумно. Нямам намерение да ви съдя, каза Франк. Шокът беше голям. Всеки се справя както може. Е, полицай, аз просто се опитвам да се придържам към обичайната рутина. Хикс беше с костюм и избръснат, но под очите му имаше огромни турбички и костюмът му беше измачкан. Разбира се, напоследък дрехите на всички изглеждаха измачкани. Колко мъже можеха да гладят или да сгъват дрехите си. Франк можеше, но нямаше ютия. От раздялата насам носеше дрехите си на химическо чистене, ако спешно му потребваха панталони с ръб, слагаше ги под дюшека за 20 на минути и готово. Закуската на Хикс беше кълцана от телешко върху препечени филийки. Надявам се, че нямате нищо против, ако продължа да се храня. Добрите стари принцеси. Местенето и насам на там изостря апетита. След това ще седнем навън. Хикс се обърна към жена си. Нали така, Надин? И изчакаха безполезно една-две секунди. Сякаш тя щеше да им отговори. Надин обаче просто си седеше като някаква извънземна статуя. Вижте, не искам да отнемам прекалено много от времето ви, господин Хикс. Няма нищо. Хикс взе една препечена филийка и отхапа. Бели трухи и телешко се посипаха на коляното му. Мамка му, той се изкиска с пълна уста. Чистите ми дрехи взеха да свършват. Надин се занимаваше с прането. Трябва да се събудиш и да се заемеш скъпа. Той преглътна и кимна сериозно на Франк. Аз опразвам кошчето и изнасям буклука в петък сутринта. Съизмеримо е. Честно разпределение на труда. Сър, искам само да ви попитам. И зареждам колата й. Тя мрази бензиностанциите на самообслужване. Казвах й, скъпа, трябва да се научиш, ако случайно си отида преди теб. А тя ми отвръщаше. Искам да ви питам какво става в затвора. Освен това Франк искаше да се махне, колкото се може по-скоро от Лор Хикс. Хората говорят за някаква жена там. Името ѝ е Ив Блек. Какво можете да ми кажете за нея? Хикс се загледа в чинията си. На ваше място бих я избягвал. Е, тя будна ли е? Беше, когато си тръгнах. Но да, бих я избягвал. Казват, че заспивала и се събуждала. Вярно ли е това? Изглежда, че да, но. Хикс, който все така се взираше в чинията си, наклони глава настрани, сякаш в закуската му има нещо подозрително. Сигурно говоря на вятъра, но на ваше място не бих се занимавал с нея, полицай. Защо казвате това? Франк си мислеше за нощните пеперуди, които полетяха от паяжината, срязана от гард Фликингър. И за онази, която сякаш го беше изгледала. Тя взе телефона ми, каза Хикс. Моля, как го е направила? Заплашиме с плъхове. Плъховете са на нейна страна. Изпълняват заповедите й. Плъховете изпълняват заповедите й. Разбирате до какво ще доведе това, нали? Подобно на всеки хотел, всеки затвор има гризачи. Орязванията на бюджета изострят проблема. Помня как Коутс се оплакваше, че се налага да съкратим отговорника за борба с вредители. Не се побира в бюджета. Законодателите изобщо не помислят за това, нали? Та това е просто затвор. Какво са няколко плъха на затворник, когато самите затворници са плъхове? Ами ако някой затворник се научи да контролира плъховете, тогава какво? Хикс избута чинията си настрани. Очевидно апетитът го беше напуснал. Въпросът е риторичен, разбира се. Законодателите не мислят за подобни неща. Франк се поколеба на прага на трапезарията, чудеше се дали Хикс не страда от халюцинации, породени от стреса и мъката. Но не биваше да забравя парчето паяжина, което се бе превърнало в нощни пепероди. Как да обясни това? Беше го видял с очите си. И онази пеперуда не го ли беше изгледала? Това също можеше и да е халюцинация. В края на краищата той самият беше подложен на стрес и изпитваше мъка. Но не му се вярваше. Кой можеше да каже, че помощник комендантът не си е изгубил напълно ума? И кой можеше да каже, че не говори истината? Може би той си беше изгубил ума, защото говореше истината. Какво бихте казали за тази неприятна възможност? Хикс се изправи. Така и така сте тук, бихте ли ми помогнали да я отнесем навън? Гърбът ме боли, а и не може да се каже, че съм първа младост. Едва ли имаше неща, които Франк би направил с по-малко охота, но все пак се съгласи. Хвана увитите в пашкул крака на Надин Хикс а съпругът я хвана под мишниците. Вдигнаха я и я понесоха внимателно през предната врата, надолу по стъпалата и по край къщата. Пашкулът хрущеше като опаковачна хартия за подаръци. Потърпи Надин», каза Хикс на бялата мембрана, скриваща лицето на жена му. Ще те настаним в градинския стол. Да хванеш малко слънце. Сигурен съм, че прониква през пашкула. И сега кой би трябвало да е начело? Попита Франк. В затвора. Никой, каза Хикс. О, Ван Лампли би могла да предяви претенции, стига още да се държи на крака. Тя е старшият надзирател. Психиатърът доктор Норкрос твърди, че изпълнява длъжността комендант, каза Франк. Глупости. Настаниха госпожа Хикс в ярко жълтия дървен стол на каменния вътрешен двор. Разбира се, нямаше никакво слънце. Не и днес, а само същия ситен дъжд. Вместо да се просмуче в пашкула, водата се събираше на капки по него, както би се събирала по импрегнираното платнище на палатка. Хикс започна къде да бута, къде да влачи един градински чедър, основата му стържеше по камъка. Трябва да внимаваме, не мога да я мажа с защитен крем с това нещо по нея, а тя изгаря много лесно. Норкрос психиатърът. Хикс се изкиска. Норкрос е просто изпълнител по договор. Няма никаква власт. Не е назначен от никого. Това не изненада Франк. Той вече подозираше, че глупостите на Норкрос по интеркума са си точно това. Глупости. Все пак чутото го си Беше заложен животът на хора. При това много, но Франк можеше да мисли предимно за Нана, защото тя представляваше всички останали. Когато го погледнеш по този начин, нямаше егоизъм. Погледнато в тази светлина, Франк бе алтруист. Междувременно трябваше да запази самообладание. Що за човек е той? Психиатърът. Хикс нагласи чадъра и го отвори над жена си. Готово. Поедълбоко дъх няколко пъти. Яката му беше потъмняла от пот и от дъжда. Умен е, признавам му го. Даже прекалено умен. Не би трябвало да работи в затвор. И помислете само. Получава пълна заплата, почти колкото моята. А в същото време не можем да си позволим човек за борба с вредителите. Това е политиката на 21 век, полицай Гири. Какво искате да кажете с това, че не би трябвало да работи в затвор? Защо не се занимава с частна практика? Виждал съм досието му. Има публикации. Получил е необходимите степени. Винаги съм смятал, че има нещо странно в него, покрай това, че иска да прекарва времето си сред престъпници и наркомани, но не мога да кажа какво точно. Ако е свързано с секс, значи е изключително предпазлив. Това е първото, което си помислиш за мъж, който обича да работи с престъпнички. Но според мен не става дума за подобно нещо. Как човек може да си има вземане-даване с него? Разбран ли е? Да, разбране много разбран човек, който същевременно е и политически коректен хаплю. И точно за това не обичам да си имам вземане даване с него, както си изразихте. Все пак не сме санаториум, нали разбирате? Затворът е център за изолиране на хора, които не играят по правилата и не ги бива в маменето. Кофа за буклук, ако погледнем реално. А на нас ни се плаща, за да седим върху капака Двамата сколт си подхвърлят шегички, приятелчета са, но лично мен той ме изтощава. Започнали ли да говори с теб? Край. Хикс извади от джоба си смачка на носна кърпа и попи няколко капки от покрова на жена си. Много го бива в гледането в очите. Карате да си мислиш, че си побъркан. Франк благодари на Лоренс Хикс за помощта му и се върна при колата си. Какви си ги мислеше Норкрос? Какви причини имаше да им пречи да видят жената? Защо не им се доверяваше? Фактите като чели подкрепяха едно единствено, при това гадно заключение докторът беше на страната на онази жена. Хикс го настигна, като потичваше тежко. Господин Гиери, полицай, какво има? Лицето на помощник коменданта беше напрегнато. Вижте, онази жена. Той потърка ръце. Раменете на измачканото му сако бяха потъмнели от лекия дъжд. Ако се случи да разговаряте с нея, си в блек. Не я оставяйте с впечатление, че си искам телефона, нали? Нека го задържи. Ще използвам телефона на жена си, ако ми се наложи да се обаждам някъде. 8 Джаред излезе забързано в задния двор на демонстрационната къща, в която живееха в момента. Ако можеш да го наречеш живот, помисли си. Мери се беше облегнала на оградата от колове, отпуснала глава върху ръцете си. От косата й се виеха фини бели нишки. Той хукна към нея, като едва не се препана в спретнатата кучешка къщичка, точно копия на къщата, чак до миниатюрните сини рамки на прозорците, сграбчия, разтресея, я по ушите, както му беше казала да направи, ако започне да се унася. Била прочела в интернет, че това бил най-бързият начин да събудиш някого. Разбира се, сега в интернет имаше какви ли непрепоръки как да останеш буден, може би повече, отколкото съветите, как да заспиш преди Аврора. Получи се, очите й се фокусираха. Белите нишки се отделиха от нея и се зареяха нагоре, като постепенно изчезваха. «Леле!» – каза тя, като докосваше ушите си, и се опитваше да се усмихне. Помислих си, че отново си пробивам ушите. Пред лицето ти има голямо пурпурно петно, Джер. Сигурно си гледала слънцето. Той я хвана за ръка. Ела, трябва да побързаме. Защо? Джаред не отговори. Ако баща му беше параноик, явно беше заразно. В дневната с нейните перфектно пасващи си, но някак стерилни мебели, дори картините на стената си пасваха. Спря да погледне през прозореца към колата на шерифското управление която бе спряла през 6 или 7 къщи надолу по улицата. Видя как двама полицаи излизат от една къща. През годините майка му беше канила на вечеря всичките си заместници и съпругите им и Джаред познаваше повечето. Тези двамата бяха Рангъл и Бърус. Като се имаше предвид, че всички къщи с изключение на тази бяха празни, ченгетата вероятно само надзъртаха в тях. За нула време щяха да стигнат до тяхната къща. Джаред, престани да ме дърпаш. Бяха прибрали платина, моли госпожа Рансъм и Лайла в голямата спалня. Отначало Мери искаше да ги оставят на долния етаж, тъй като едва ли биха обърнали внимание на обстановката или на каквото и да било. Слава Богу, Джаред бе настоял да ги качат горе. Но дори това не беше достатъчно, защото къщата беше обзаведена и Рангъл и Бърус можеше да решат да я претърсят цялата. Той качи Мери на втория етаж, без да обръща внимание на недоволното и мърморене грабна от спалнята кошницата стълцето на платина и се втурна да отвори капака за тавана в коридора. Стълбата се спусна с трясък. Щеше да удари Мери по главата, ако Джаред не я бе дръпнал на време. Той се качи горе, избута кошницата през ръба и се плъзна обратно долу. Без да обръща внимание на въпросите на Мери, изтича до края на коридора и надникна навън. Колата пълзеше по край тротуара. Намираше се само на четири къщи от тях. Не, на три. Изтича при Мери която стоеше с отпуснати рамене и наведена глава. Трябва да ги отнесем горе. И посочи стълбата. Никого не мога да нося. Каза тя като капризно дете. Уморена съм, Джер. Знам. Но ще се справиш с Моли, тя е лека. Аз ще кача баба и майка ми. Защо? Защо трябва да ги качваме? Защото ченгетата може би ни търсят. Баща ми ме предупреди. Очакваше Мери да го попита какво лошо има в това заместник шерифите да ги намерят, но тя не го направи. Джаред я отведе в спалнята. Жените бяха положени на двойното легло, а Моли лежеше на мека хавлия в банята. Той взе Моли и я сложи в ръцете на Мери. После взе госпожа Рансъм, която му се стори по-тежка, отколкото помнеше. Но не прекалено тежка, помисли си Джаред и си спомни онова, което му беше повтаряла майка му като малък наблягай на позитивното, елиминирай негативното. И не се занимавай с онова по средата, каза той, като хващаше по-здраво възрастната жена. Е, Кво? Няма значение. Понесла моли на ръце, Мери започна бавно да се качва по стълбата. Джаред, който си представяше как колата, вече спира отпред, а Рангъл и Бърлос поглеждат табелата, на която пишеше влезте и огледайте, подпря задника и срамо, когато тя спря по средата. Мери го погледна през рамо. Това започва да става малко лично, Джаред. Ами побързай тогава. Криво ляво тя успя да стигне до тавана, без да изпусне товара си върху главата му. Джаред я последва задъхан и избута госпожа Рансъм през отвора. Мери беше оставила малкото тяло на моли върху голите дъски. Таванското помещение минаваше по цялата дължина на къщата. Беше ниско и много горещо. Веднага се връщам, каза Джаред. Добре, но вече ми е все тая. Главата ми ще се пръсне от джегата. Джаред забърза обратно в спалнята. Обхвана тялото на Лайла и усети как коляното му изпука предупредително. Беше забравил за униформата и за тежките кубинки и колана. Колко добавяше всичко това към тежеста на една здрава, добре хранеща се жена. 5 кг. 10. Замъкна я до стълбата, погледна стръмния и наклон и си помисли, че никога няма да успее да я качи горе. Просто нямаше начин. Точно тогава звънецът зазвъня жизнерадостно и той започна да се катери. Не задъхан, а пъшкащ. Беше изкачил три четвърти от стълбата, когато остана без сили. Докато се опитваше да реши дали ще успее да слезе без да изпусне майка си, отгоре се подадоха две ръце. Мери, слава Богу! Джаред успя да преодолее още две стъпала и Мери хвана Лайла. Дори не е заключено, каза един от заместник шерифите долу. Вратата е отворена. Ела! Джаред забута! Мери задърпа! Заедно успяха да вдигнат Лайла над нивото на капака. Мери падна назад, като я издърпа през ръба. Джаред хвана горния край на стълбата и дръпна. Тя се прибра и той подпряка пака, за да не се затвори стрясък. Има ли някой? извика другият заместник шериф. Сякаш някой е чувал за кучки, ще ти отговори, каза другият и двамата се разсмяха. Чувал за кучки ли? Така ли ги наричаха? Ако майка му чуеше нещо такова да излиза от устите им, щеше да им нарита селските задници. Двамата още разговаряха, но вървяха към кухнята и Джаред вече не чуваше какво точно си казват. Страхът му се предаде на Мери дори в нейното унесено състояние и тя го прегърна. Джаред надуши по тай, а когато бузата й се притисна в неговата и усети. Гласовете се върнаха и джаред им заповяда мислено вървете си! Виждате, че къщата е празна, махайте се. В хладилника има храна, джер, прошепна Мери в ухото му. Както и в килера. Хвърлих една опаковка в кошчето. Ами ако, като тропаха с тежките си кубинки, заместник-шерифите се качиха на втория етаж. Това беше лошо, но те не разговаряха за храна в хладилника или за буклук в кошчето, което пък беше добре. Наблягай на позитивното. Обсъждаха какво да обядват. Отдолу и отляво едно от ченгетата, Майрангъл, каза. Постелката на леглото ми се вижда намачкана. А на теб? Да, каза другият. Не бих се очудил, ако някой се е нанесъл тук, но пък нищо чудно и някой потенциален купувач да е седнал на леглото, нали? Или дори да е легнал нещо съвсем естествено. Отново стъпки, този път обратно в коридора. Туп, туп, туп. После стъпките спряха и този път гласовете се разнесоха точно отдолу. Мери стисна по-силно врата на Джаред и прошепна. Ако ни хванат тук, ще ни арестуват. Ша, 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 Прошепна и Джаред, като си мислеше, щяха да ни арестуват и ако ни бяха намерили долу. Само, че сигурно щяха да го нарекат задържане за собствената ни безопасност. Капак за тавана, каза Онзи, който вероятно беше барус. Искаш ли да го провериш или да го направя аз? Въпросът беше последван от момент мълчание, което сякаш се проточи цяла вечност. После Онзи, който вероятно беше Рангъл, отвърна. Ако искаш, качвай се, но ако Лайла и хлапето и бяха тук, щяха да са долу. Освен това имам алергия. Няма да се качвам да дишам прах. И все пак, твоя работа, друже, каза Рангъл и изведнъж стълбата се спусна надолу а на тавана проникна приглушена светлина. Ако пашкулът на Лайла беше само на 15 см по-близо до отвора, щяха да го видят. И приятно прекарване на жегата. Басловия, че горе е 45 градуса. Майната му, каза Барус. И като стана дума, да го начукам и на теб, и на цялата ти рода. Алергии. Хайде да се махаме от тук. Стълбата се прибра и този път се затвори с силен трясък, от който Джаред трепна, въпреки че го очакваше. Тропотът на кубинките продължи надолу по стълбите. Джаред се заслуша с затаен дъх, докато двамата стояха в флоето и продължиха да си говорят. Тихо, беше невъзможно да различи нещо повече от отделна дума или фраза. Нещо за Тери Кумпс, нещо за нов заместник шериф на име Гири. И отново още нещо за обяда. Махайте се, идеше му да им изкрещи. Махайте се, преди смери да сме получили шибан топлинен удар. Най-сетне предната врата се затвори. Джарет напрегна слух за двигателя на колата, но не го чу. Или беше слушал прекалено много музика със слушалките, или изолацията на Тавана беше твърде дебела. Вече не издържаше. Жегата беше убийствена. Мисля, че си отидоха, каза той. Мери не отговори и Джарет осъзна, че доскоро здравата и хватка около врата му се е отпуснала. Беше прекалено съсредоточен, за да го забележи по-рано. Когато се обърна да я погледне, Ръцете й се отпуснаха безжизнено и тя се свлече върху дъските. Мери, Мери, не заспивай! Нямаше отговор. Джаред отвори капака, без да му пука за трясъка на стълбата, когато се спусна върху паркета долу. Беше забравил за ченгетата. Сега му пукаше единствено за Мери. Може би все още не беше прекалено късно. Само, че беше. Разтърсването не помагаше. Мери беше заспала, докато той се бе ослушвал, дали ченгетата са си отишли. Сега тя лежеше до Лайла, а фините черти на лицето и вече ставаха неясни под белите нишки, които се появяваха сякаш от нищото и се сплитаха бързо. Не, прошепна Джаред. Тя положи толкова усилия. Остана до нея близо 5 минути, като гледаше как пашкулът става все по-дебел и по-плътен, след което се обади на баща си. Това беше единственото, което му дойде на ума. Глава 4. Едно. В света, който жените бяха напуснали по някакъв начин, Канди Мешалм живееше в къща на Уест Лавин, в посока към затвора. Това беше уместно, защото домът и също беше затвор. В този нов свят тя беше избрала да живее с няколко други жени, все редовни участнички в срещите в един склад. Подобно на Шопуел и за разлика от повечето други сгради в района, складът беше останал почти непокътнат през неизвестния брой години за немаряване. Представляваше га образна структура на две нива, състояща се от сложени един върху друг контейнери върху циментова основа. Складовите контейнери от твърда пластмаса и фибростъкло бяха изпълнили отлично обещанията за пълна изолация от рекламата отвън. и дървета бяха прераснали в цимента, канализацията беше запушена от мъртви листа, но не беше трудно да разчистят храсталаците и да отпушат каналите. След като бяха опразнени от ненужните кашони свещи, контейнерите се оказаха отлични, макар и не точно красиви жилища. Макар, че Канди Мешум беше положила доста усилия да промени това, помисли си Лайла. Тя обиколи контейнера, който беше изпълнен с естествена светлина от отвора. В средата имаше хубаво легло, покрито с лъскава червена завивка, която лавеше дневната светлина. На стената без прозорци бе окачен морски пейзаж в рамка. Безоблачно небе и дълъг скалист бряг. Картината може би беше запазена от оригиналното съдържание на контейнера. Въгъла имаше люлеещ се стол, до който беше оставена кошница с прежда, в която бяха втъкнати две месингови игли. В друга кошница имаше майсторски изплетени чорапи, примери на работата й, какво мислиш. Коутс беше останала отвън, за да пуши. Цигарите, увити в станиол и целофан, бяха още едно от добре запазените неща. Комендантът, бившият комендант, си беше пуснала косата да расте на воля, макар че беше бяла. Начинът, по който тя се спускаше върху тесните й рамене, и придаваше вид на шаманка. Сякаш беше скитала в пустоща в търсене на племето си. Лайла си помисли, че и отива. Харесва ми какво си направила с косата си. Благодаря, но имах предвид жената, която би трябвало да е тук, само че я няма. Канди Мешум беше една от четирите жени, които бяха изчезнали напоследък, включително и Еси. Лайла бе разпитала някой от другите жени, които живееха в съседните контейнери. Видели я да се люлее доволно в стола си и да плете, а 10 минути по-късно изчезнала. Контейнерът ти се намираше на второто ниво на комплекса, близо до средната част, но въпреки това никой не я беше видял да се измъква, а тя беше едра жена, при това накуцваше. Не беше немислимо да е успяла да изчезне, но бе малко вероятно. Съседките на Канди я описваха като жизнерадостна и щастлива. Една от тях, която я познавала от Стария свят, използва думата природена. Много се гордеяла с уменията си, и с украсата на мъничката си кутийка. На една и две жени бяха споменали, че наричала дома си апартаментът на мечтите ми, без капка ирония. Не виждам нищо конкретно. Нищо, което бих искала да представя пред съда, каза Лайла. Предполагаше обаче, че с Канди се е случило същото като с Еси. В един момент е била тук, а в следващия е изчезнала. Пуф, абракадабра. Същото, нали? Джанис, която беше гледала право в Еси по време на изчезването й, беше казала, че е видяла мъничък проблясък, не по-голям от пламъчето на запалка, след което нищо. Пространството, заемано от жената, се беше оказало празно. Очите на Джанис не забелязали някаква трансформация, разпадане или някакъв друг феномен. Всичко станало прекалено бързо. Все едно, каза комендантът, е си била изключена като кружка. С тази разлика, че дори кружките не угасват толкова бързо. Възможно е, каза Лайла. Господи, говореше като изгубения си съпруг, апостроф, Мъртва е, каза Джанис. В другия свят. Не мислиш ли? На стената над люлеещия се стол беше кацнала нощна пеперуда. Лайла протегна ръка. Пеперудата полетя и кацна на нокътя на показалеца й. Лайла долови лека миризма на изгорено. Възможно е, повтори тя. За момент този клинтизъм беше единственото, което смееше да каже. По-добре да се връщаме да изпратим дамите. Смахната идея, промърмори Джанис. Имаме си предостатъчно работа и без да проучваме. Лайла се усмихна. Това да не би да означава, че ти се иска да можеше да заминеш. Възможно е, отвърна екскомендант Коутс, имитирайки Лайла. Две. Патрулът на главната улица се канеше да потегли да изследва света извън Дулинг. В групата имаше шест жени и две голф колички, натоварени с припаси. Надзирателката от затвора Мили Олсън беше предложила да води. До този момент никой не беше излизал прекалено далеч от старите очертания на града. Никакви хеликоптери или самолети не бяха прелитали над главите им. В далечината не се виждаха никакви огньове. На спешните частоти на радиостанциите не се чуваха никакви гласове. Всичко това подсилваше онова усещане за незавършеност, което Лайла изпитваше от самото начало. Светът, който обитаваха сега, приличаше на репродукция. Почти като сцена в стъклено снежно кълбо, само че без снега. Лайла и Джани стигнаха на време за последните подготовки. Бившата затворничка Нелси Игър беше клекнала до една от колите и си те наникаше, докато проверяваше налягането на гумите. Мили преглеждаше за последно пакетите в ремаркето, спални чували, сушена храна, вода, дрехи, две локи токита, които бяха намерили запечатани в найлон и които като по чудо работеха, две пушки, почистени лично от Лайла, комплекти за първа помощ. Цареше атмосфера на радостна възбуда и добро настроение. Чуваше се смях и дружески подмятания. Някой попита Мили Олсън, какво ще прави, ако се натъкнат на мечка. Ще я окрутим, безизразно отвърна тя, без да откъсва поглед от пакета, който преглеждаше. Това изпечели смеха на онези около нея. Познаваше ли я? Обърна се Лайла към Джанис. Имам предвид от по-рано. Двете стояха една до друга под навеса на тротуара, облечени в зимни палта. Дъхът им излизаше на пара от устите им. По дяволите аз и бях шеф. Не, мили, Канди Мешалм. Не. А ти? Да, каза Лайла. И какво? Беше жертва на домашно насилие. Мъжът я биеше. Много. Затова куцаше. Беше абсолютен задник. Механик, който изкарваше истинските си пари от продажба на оръжие. Известно време имал вземане-даване с братята Гринър. Или поне така се говореше, така и не успяхме да го уличим. Използвал инструментите си върху нея. Живееха на Уест Лавин в една саборетина, която направо се разпадаше. Изобщо не се изненадвам, че не е поискала да стегне онова място, не че би могла. Съседите ни викаха неведнъж. Чували писъците й, но тя не ни казваше нищичко. Страхуваше се от последиците. Късметлика е, че не я е убил. Мисля, че може и да го е направил. Комендантът присви очи към Лайла. Да не би да мислиш това, което подозирам, че мислиш. Да се поразходим. Тръгнаха по разпадащия се тротуар, като прекрачваха пълни сбурени пукнатини и заобикаляха буци асфалт. Малкият парк срещу порутените останки на градския съвет беше почистен и окосен. Единственият знак за изминалото време беше падналата статуя на някакъв отдавна умрял градски сановник. Дебел брястов клон, откъртен несъмнено от някаква буря, я беше съборил от постамента й. Клонът беше махнат и нацепен, но сановникът се бе оказал толкова тежък, че за сега не можеха да направят нищо с него беше паднал под остър ъгъл от постамента, върхът на шапката му се беше забил в земята, а бутушите му сочеха към небето. Лайла беше виждала как малки момичета се катереха по него и използваха задника му като парзалка, като се смееха неудържимо. «Мислиш, че кучият син я е подпалил в пашкулай», каза Джанис. Лайла не отговори направо. Някоя да ти е споменавала, че се чувства замаяна, че и прилушава. Внезапен пристъп, който отминава след един-два часа. Лайла го беше почувствала на два пъти. Рита Кумпс бе споменала нещо подобно, както и госпожа Рансъм и Моли. Да, каза Джанис. Почти всички, които познавам, са го споменавали. Сякаш ги завъртат на едно място. Не знам дали познаваш Надин Хикс, жената на мой колега от затвора. Срещала съм я няколко пъти на общински мероприятия, каза Лайла и избърчи нос. Да, почти не ги пропускаше. А ако ги пропускаше, не липсваше на никого, ако ме разбираш. Както и да е, тя твърди, че изпитва това замайване почти непрекъснато. Добре, имай го предвид. А сега си помисли за масовите изгаряния. Знаеш ли за тях? Не лично. Аз съм като теб. Пристигнах тук сравнително рано. Но чух какво са видели новодошлите по новините, как мъже изгарят жени в пашкулите им. Именно каза Лайла. О, твърна Джанис, когато започна да схваща. Ох, мамка му. Именно мамка му. Отначало си мислех. Надявах се че може би става въпрос за някакво объркване от страна на новите. Били са лишени от сън и изтормозани и може да са видели нещо по телевизията и да са си помислили, че виждат горящи пашкули, а всъщност да е било нещо друго. Лайла вдиша дълбоко есенния въздух. Той беше свеж, чист и те караше да се чувстваш някак по-висок. Нямаше миризми на отработени газове. Нито на Инстинкта винаги го има, независимо какво казват жените. Инстинктът да намеря някаква причина да не им повярвам. Мъжете го правят, но ние също го правим. Аз го правя. Прекалено си сурова със себе си. И го предвидих. Разговарях за това с Тери Кумпс, три или четири часа преди да заспя в Стария свят. Жените реагираха, когато им разкъсат пашкулите. Ставаха опасни. Биеха се. Убиваха. Не се изненадвам, че много мъже може да са погледнали на ситуацията като на възможност, на предпазна мярка или на повод за нещо, което винаги се искали, да подпалят някого. Джанис и се усмихна криво, а обвиняват мен, че гледам мрачно на човешката раса. Някой е изгорил Еси, Джанис. Там, в нашия свят. Кой знае кой. И някой е изгорил Канди Мешалм. Може би мъжът и се разстроил, че боксовата му круша е заспала. Ако бях там, той определено щеше да е първият, когато щях да разпитам. Лайла седна на падналата статуя. А замайването, Сигурна съм, че и то е свързано с нещо, което става там. Някои ни мести. Мести ни като мебели. Точно преди да бъде изгорена, Еси не беше в настроение. Предполагам, че някой я е преместил малко, преди да я подпали и е изпитвала световъртеж. Сигурна съм, че здравата раздразни първия кмет на Дулинг, каза Джанис. Може да го преживее. Някой му е прал гащите. Това е нашата нова почетна пейка. Лайло осъзна, че е бясна, какво бяха направили Еси или Канди Мешаум, освен че най-сетне бяха открили няколко месеца щастие в иначе напълно скапания си живот? Щастие, което се измерваше единствено с няколко кукли и контейнер, превърнат в дом без прозорци. А мъжете ги бяха изгорили. Сигурна беше в това. Така беше завършила историята им. Умреш ли там? Умираш и тук? Мъжете ги бяха изтръгнали от света, даже от два свята. Мъже, като че ли нямаше спасение от тях? Джанис явно прочете мислите й, или по-скоро изражението й. Мъжът ми Арчи беше свестен, подкрепяше ме във всичко, което правех. Да, но умря млад. Може би щеше да си на друго мнение, ако се беше задържал по-дълго. Ужасно беше да го каже, но Лайла не съжаляваше. Поради някаква причина се сети за стара поговорка на Амишите 25-анабаптистка секта, разпространена предимно в Пенсилвания, Охайо и Онтарио. Членовете изстранят от обществото и избягват по-модерните технологии, като електричество, автомобили и така нататък. Бележка на преводача. Целувката не трае за разлика от готвенето. Можеш да кажеш същото за много неща, когато става въпрос за брака. За честността. За уважението. Дори за най-простата доброта. Коутс изобщо не се засегна. Клинт толкова лош съпруг ли беше? Беше по-добър от мъжа на Канди Мешал. Ниска летва, отбеляза Джанис. Както и да е, просто ще си седя тук и ще си пазя по спомени за моя съпруг, който бе така любезен да пукне, преди да стане пълно лайно. Лайла отметна глава назад. Май си го заслужих. Беше поредният слънчев ден, но далеч на север се виждаха сиви облаци. Е, толкова лош ли беше съпругът ти? Не, Клинт беше добър съпруг. И добър баща. Вършеше си добре работата. Обичаше ме. Никога не съм се усъмнявала в това. Имаше обаче много неща, за които така и не ми каза. Неща, които не биваше да откривам по начин, който ме накара едва ли не да се намразя. Клинт говореше за откритост и подкрепа, говореше до посиняване, но когато погледнеш под повърхността, той си оставаше типичен мъжага. Мисля, че това е по-лошо от лъжата. Лъжата показва някаква степен на уважение. Сигурна съм, че е мъкнал товар, доста тежък товар, и си е мислял, че съм прекалено крехка, за да му помогна с него. Бих предпочела да ме излъжат, отколкото да ме гледат снисходително. Какво имаш предвид под товар? Имала е трудно детство. Мисля, че си е проправил път с бой, в буквалния смисъл. Виждах го как търка кокълчетата на ръката си, когато е умислен или разстроен. Но не говори. Попитам ли го? Минава в режим кора в мъжага. Лайла погледна Коутс и видя на лицето и някакво безпокойство. Разбираш какво имам предвид, нали? Работили сте заедно. Предполагам, че да. Клинт имаше друга страна. По-сурова, по-гневна. Едва неотдавна я видях ясно. Точно тази страна ме вбесява. Но знаеш ли кое е по-лошото? Че ме оставя някак. Обесърчена. Джанис взе една клечка и започна да маха парченца, кал от лицето на статуята. Разбирам как подобно нещо би обесърчило човек. Количките за голф потеглиха следвани от малките покрити с брезент ремаркета с провизии. Процесията изчезна от поглед и две минути по-късно се появи отново, когато се изкачи по-високо, преди да се скрие напълно. Лайла и Джанис минаха на други теми ремонтите на къщите на улица Смит, двата чудесни коня, които бяха хванати и научени, или може би научени отново, да търпят ездачи на гърбовете си, както и за чудото, което според Магда Дубчек и две бивши затворнички било на път да се случи. Ако успеха да намерят повече слънчеви панели, можеха да се надяват, че в близко бъдеще ще разполагат с чиста течаща вода. Водопровод в къщата – американска мечта. Вече се стъмваше, когато приключиха. И нито веднъж разговорът им не бе разтревожен от споменавания за Клинт, Джаред, Арчи, съпруга на Канди Мешаун и Исус Христос, и за който и да било друг мъж. Три не разговаряха и за Иви, но Лайла не я беше забравила. Не беше забравила кога точно се беше появила в Дулинг, нито странните и приказки, от които личеше, че знае много неща, нито покритите спаяжини следи в гората при караваната на Труман Мейуедър. Не беше забравила и къде я бяха отвели тези следи. До изумителното дърво, което се издигаше към небето на безброй корени и преплетени стволове. Помнеше също и животните, които се бяха появили под дървото – белия тигър, змията, пълна и лисицата. Често си мислеше за виещите се корени на дървото, подобни на връзките на кецовете на някакъв гигант. Дървото беше толкова съвършено, така великолепно, така правилно. Дали ви беше дошла от дървото? Или дървото беше дошло от Иви? И жените от нашето място сънуващи ли бяха? Или сън? 4. Леден дъжд се сипеше върху нашето място в продължение на 48 часа, като чупеше клонки, течеше на студени струйки през дубки в покривите и образуваше локви по улици и тротуари. Опъната в палатката си, Лайла от време на време оставяше книгата, която четеше, за да ритне стените и да махне леда, който се беше образувал по плътнището. Звукът беше като отрушащо се стъкло. Преди бе преминала от хартиени книги на електронни, без да подозира, че светът ще се разпадне и ще направи четците ненужни. В дома й обаче все още имаше книги и някои от тях не бяха плесенясали. Когато приключи с книгата, тя излезе от палатката в предния двор и отиде при порутената къща. Тя й напомняше прекалено силно за сина й и съпруга й, за да може да си помисли да живее в нея. Но в същото време Лайла така и не бе намерила сили да се премести другаде. Влезе, взе отравта в дневната някакво влажно криминале и тръгна да излиза. Лъчът на фенерчето освети някакво странно пожълтяло листо върху изгнилия висок стол при кухненския плод. Лайла го взе. Оказа се бележка от Антон за неговия човек по дърветата, който можел да се погрижи за холандските брястове в задния двор. Тя дълго изучава бележката, зашеметена от внезапното доближаване до онзи друг, истински предишен. Живот, който приличаше на дете, което изтичва между паркираните коли на натоварена улица. Пет седмица след като експедицията потегли, Селия фрод се върна пеша, оплескана от глава до пети в кал. Беше сама. Шест. Селия каза, че след затвора в посока към малкото градче Мелок, пътищата били непроходими, разчиствали поредното дърво от шосето и само след няколко метра се натъквали на следващото. Било по-лесно да зарежат количките за голф и да продължат пеша. Когато стигнали Мейлок, не открили там никого. Нямало и признаци някой да е живял там в последно време. Сградите и къщите били като в дулинг, обрасли, повече или по-малко порутени, няколко изгорели при пожари. Мостът над потока Дорс -Холу, който вече бил пълноводна река, с потънали автомобили вместо плитчини, бил срутен. Може би трябвало още тогава да обърнат назад, призна селия. Може ли да съберат припаси от магазините в Мейлок? Обаче се заприказвали за киното в градчето игъл на 15 на километра по-нататък и колко ще ли да се зарадват децата, ако се върнат с работещ прожекционен апарат. Магда ги уверила, че големият генератор щял да го захрани без проблеми. Още дава ли новия филм от Междузвездни войни? Каза Селия и добави иронично. Нали се сещаш, шерифе? Онзи, в който момичето е героят. Лайла не и направи забележка за обращението. Беше открила, че е много трудно да престане Деченге. Продължавай, Селия. Пресекли Дорс Холо по друг мост, който все още бил здрав, и продължили по планинския път Лайан Хет Уей, който би трябвало да ги изведе право до Игъл. Картата им, открита в останките от Обществената библиотека на Дулинг, показвала стар, безименен път на въгледобивна компания, който се виел при върха на планината. По него ще ли да стигнат до Междущатската магистрала, а на там било лесно. Но картата се оказала стара. Лайан Хет е свършвал на едно плато, на което се издигал мрачният мъжки затвор Лайан Пътят, по който се надявали да стигнат до магистралата, бил премахнат при строежа на затвора. Тъй като ставало късно, Решили да пренощуват в затвора и да продължат на сутринта, вместо да се връщат по коварния склон. Лайла много добре познаваше затвора Лайанхет, заведение със строг режим и максимална охрана, в което братята Гринър би трябвало да изкарат следващите 25 години от живота си. Джани Сколт, с която също слушаше разказа на селия, имаше кратко и ясно определение за затвора. Гадост. Хет, както го наричаха затворниците, беше вдигнал голям шум в медиите преди Аврора, тъй като беше един от малкото примери за успешно възстановяване на земя след минни разработки. След като бе приключила с обезлесяването и взривяването на върха на планината, за да се добере до въглищата отдолу, компанията Ulysses Energy Solutions бе възстановила земята, като бе натрупала изкопаното и го бе заравнила. Рекламата беше, че вместо да възприема върховете като унищожени, обществото следва да мисли за тях като за открити. Заравнената земя се оказа подходяща за строителство. Макар, че по-голямата част от населението на щата подкрепяше въгледобивната индустрия, почти всички си даваха сметка какви глупости са това. Невероятно полезните нови плата като цяло се намираха насред нищото и често вървяха със серни отпадъци и отровени от химикали езера. Все места, на които едва ли някой би искал да живее. Но един затвор беше напълно подходящ за затънтените възстановени земи. И никой не го беше особено грижа за екологичните опасности, на които могат да бъдат изложени затворниците. Така на Лайан Хет Маунтън се появи затворът със строк режим. Порталът, каза Селия, бил отворен, както и самите врати на затвора. Тя, Мили, Нел Сигър и останалите влезли вътре. Повечето членове на експедицията от нашето място бяха бивши затворнички и персонал и им било любопитно какви са били условията в мъжки затвор. Всичко било същото, което било доста утешително. Колкото и вонящ да бил застоялият въздух и въпреки, че в пода и стените имало пукнатини, вътре било сухо, а обзавеждането на всяка килия изглеждало ново. Беше нещо като дъжавю при Но и в същото време забавно, нали разбирате? Последната им нощ минала спокойно. На сутринта Селия се спуснала по планината в търсене на пътека, която би могла да им спести по-дългия обиколен път до Игъл. Изненадала се, когато я потърсили по окито кито. Селия, мислим, че видяхме някого. Била Нел. Какво? отговорила Селия. Я повтори. Вътре сме. Вътре в затвора. Прозорците в края на техния бродо и са зацапани, но в една от единичните килии има жена. Лежи под жълто одеяло. Изглежда, че се движи. Мили се опитва да отвори вратата без електричество. Зада. И тогава връзката прекъснала. Последвал силен грохот, който стреснал селия. Тя разперила ръце, за да запази равновесие. Локито Локи кито излетяло от ръката й и се разбило в тресящата се земя. Стреперещи крака и горящи бели дробове селия се върнала до затвора и влязла през портала. Пръхът се носел като сняг във въздуха. Трябвало да закрие устата си, за да не се задуши онова, което видяла, било трудно за проумяване и още по-трудно за приемане. Теренът бил коренно променен, целият на ни като след силно земетресение. Докато вървяла, селия на няколко пъти се спъвала и падала на колене, държала очите си почти затворени заради прахта и пипнешком търсела нещо, на което да се опре. Постепенно пред нея се появила правоъгълната форма на двоетажния център за приемане на затвора и нищо друго. Зад него нямало земя, нито затвор платото се било срутило. Новият затвор със строг режим се спуснал по планината, като някакво огромно дете по парзалка. Центърът за приемане бил като филмов декор, само фасада и нищо зад нея. Селия не посмяла да отиде до ръба и да погледне, но успяла да зърне части от разрушенията далеч долу, огромни бетонни блокове в подножието на планината, сред облаци прах. И се върнах сама, каза тя, колкото се може по-бързо въздъхна и почеса едно чисто място на изкалената си буза. Слушателките, десетина жени, които се бяха събрали на мястото за срещи в Шопуел, когато се разпространи мълвата за връщането и мълчаха. Другите от експедицията нямаше да се върнат. Май четох, че имало някакви спорове около запълването под онзи затвор, каза Джанис. Нещо, че земята била прекалено мека за подобна тежест. Казваха, че въгледобивната компания направила економии при заравняването. Штатски инженери разглеждали въпроса. Селия издиша дълго, после каза унило. Отношенията ни с Нел винаги са били небрежни. Не очаквах, че ще продължат и извън затвора. Тя подсмръкна, само веднъж. Така че сигурно не би трябвало да ми е толкова мъчно. Но ето направо ми се къса сърцето. Настъпи тишина. После Лайла каза. Трябва да е да там. Искаш ли компания? Обади се Тифани Джонс. Седем. Постъпвали глупаво, каза Коутс. Адски глупаво, Лайла. Да се навирате в лавина. Беше изпратила Лайла и Тифани Джонс чак до Болс Хил Роуд. Двете участнички в експедицията водеха два коня. Няма да се навираме в лавина, отвърна Лайла. А сред останките от лавина. За да видим дали някоя не е останала жива. Добави Тифани. Ти сериозно ли? Носът на Джанис беше зачервен от студа. Приличаше още повече на шаманка, бялата и коса се вееше зад нея за червените и бузи бяха ярки, като пътни светлоотразители. Липсваше и само чепат, жезъл и гарван на рамото. Плъзнали са се от върха на планина и затворът е паднал отгоре им. Мъртви са. И ако наистина са видели някаква жена там, тя също е мъртва. «Знам», каза Лайла. Но ако наистина са видели жена в Лайанхет, значи има и други жени извън Дулинг. А да знаем, че не сме сами на този свят, Джанис е нещо голямо. Не умирайте! извика командантът след тях, докато те се отдалечаваха нагоре по Болс Хил. Изобщо не мислим да умираме, отвърна Лайла. Яздащата до нея Тифани Джонс беше по-категорична. Няма. 8. Тифани беше яздила много като момиче. Семейството й имаше ябълкова градина с площадка за игра, кози, сергия за хот и коне. Яздех всеки ден, но в семейството имаше и не толкова добри страни, ако ме разбираш. Не всичко беше само яздене. Започнах да се забърквам в неприятности, а после и с дрогата. Неприятностите не бяха загадка за Лайла, която лично я бе арестувала неведнъж. Онази Тифани Джонс обаче почти по нищо не приличаше на сегашната. Жената, която яздаше високия пъстър жребец до по-дребната бяла кобила на Лайла, беше с открито лице, кестенява коса и бяла кълбойска шапка, която би отивала на всеки собственик на ранчо, изигран от Джон Форд и беше спокойна, коренно различна от окаяната наркоманка, която Труман Мейведер редовно опъваше в караваната до нарколабораторията си толкова отдавна и толкова далеч, и освен това беше бременна. Лайла бе чула Тифани да го споменава на една среща. Именно това беше причината за поне част от сиянието, което сякаш се излъчваше от нея. Започна да се свечерява. Скоро щеше да се наложи да спрат. Мейлок се виждаше, пръснати тъмни постройки в долината на около 3 км от тях. Голямата експедиция беше посетила градчето и не бе открила никого там, като че ли единствено в Дулинг бяха останали човешки същества. Разбира се, освен ако наистина не бяха открили жена в мъжкия затвор. Като те гледам, справяш се доста добре, внимателно каза Лайла. Сега Тифани се разсмя дружелюбно. Отвъдното прояснява ума ти. Не искам дрога, ако това имаш предвид. Това ли си мислиш, че е? отвъдно. Не, каза Тифани и не повдигна отново темата, докато не легнаха в спалните си чували в корубата на една бензиностанция, която беше изоставена и в другия свят. Искам да кажа, отвъдното би трябвало да е рай или ад, нали така? Каза Тифани. Виждаха конете през витрината, вързани за старите колонки. Козината им блестеше на лунната светлина. Не съм религиозна, отвърна Лайла. Аз също, каза Тифани. Както и да е, няма ангели, няма дяволи, така че иди го разбери. Но не мислиш ли, че е нещо като чудо? Лайла си помисли за Джесика и Роджер Елуей. Бебето им платина растеше бързо и лазеше навсякъде. Нана, дъщерята на Елейн Натинг, беше влюбена в плат. Тъпо съкръщение, но всички го използваха. Детето сигурно щеше да ги мрази по-късно. И я возеше в една ръждива детска количка, помисли си и за Еси и Канди. За съпруга си, за сина си и за целия живот, който вече не беше нейн. Някакво, каза тя, Предполагам. Извинявай. Чудо не е подходящата дума. Просто казвам, че сме добре, нали така? Значи не е ад, нали? Аз съм чиста. Чувствам се добре. Имам чудесни коне, за каквито не съм мечтала, и в най-разюзданите си сънища. Някой като мен да се грижи за такива животни. Никога. Тифани се намръщи. Все говоря за себе си, нали? Знам, че си изгубила много. Знам, че повечето тук са изгубили много а аз съм просто жена, която нямаше нищо за губане. Радвам се за теб. Наистина се радваше. Тифани Джонс заслужаваше нещо по-добро. 9. Минаха по край Мейлок и продължиха по брега на придошлия Дорс Холу. Глутница кучета се събра на едно хълмче в гората да ги наблюдава, докато минаваха. Бяха 6 или 7 овчарки и лабрадори с изплезени езици и излизаща от устите им пара. Лайла извади пистолета си. Под нея бялата кобила тръсна глава и пристъпи нервно. Не, не! Тифани се пресегна и докосна охото на кобилата. Гласът ти беше тих, но спокоен, а не увещаващ. Лайла няма да стреля. Няма ли? Лайла си беше набелязала кучето в средата. Штръкналата му козина беше на сиви и черни петна. Очите му бяха с различни цветове, синьо и жълто, а устата му изглеждаше несъразмерно голяма. Лайла обикновено не даваше голяма воля на въображението си, но и се стори, че животното изглежда бясно. Определено няма. Те искат да ни подгонят. Но ние просто си гледаме работата. Не ни се играе на гоненица. Просто минаваме. Гласът ти беше весел и уверен. Лайла си помисли, че дори да не знаеше какво прави, Тифани определено вярваше в действията си. Продължиха напред през храстите. Кучетата не ги последваха. Права беше, каза по-късно Лайла. Благодаря. Няма за какво, отвърна Тифани но не беше заради теб. Не се обижда и шерифе, но нямаше да ти позволя да плашиш конете ми. Десет. Прекосиха реката, подминаха стръмния път, по който другите се бяха качили на планината и продължиха в ниското. Конете се спуснаха в една долчинка между останките от затвора отляво и стръмния склон от дясно, който се издигаше почти отвесно. Въздухът тук имаше метален привкус, който пареше гърлата им. От склона се откъсваха буци пръст и камъните в тях отекваха силно в котловината, образувана между възвишенията от двете страни. Вързаха конете на 200 метра от руините на затвора и продължиха пеша. Жена от друго място, каза Тифани. Би било нещо, нали? Да, съгласи се Лайла. А ще е още по-добре, и ако намерим някоя от нашите все още жива. Парчета зидария, някои с размерите на микробус, стърчаха по-нагоре по склона забити в земята като огромни кенотафи. Колкото и стабилни да изглеждаха, Лайла лесно можеше да си представи как се откъсват под собствената си тежест и политат надолу към купчината други останки. Затворът беше паднал и се бе струпал в приблизително пирамидална форма. В известен смисъл беше впечатляващо каква голяма част от постройката бе оцеляла при спускането по планинския склон. И същевременно ужасно, като къщичка за кукли, счупена от някакво грубо дете. На зъбена стомана стърчеше от цимента, огромни буци пръст с корени бяха, нападали по други части от отломките. По краищата на тази непланирана нова структура в цимента имаше неравни отвори, които даваха изглед към черната и вътрешност. Навсякъде имаше изпотрошени дървета, високи по 5-6, та да до 10 метра, превърнати на трески. Лайла си сложи хирургическата маска, която бе взела. Остани тук, Тифани. Искам да дойда с теб. Не ме е страх. Дай и на мен една. И протегна ръка за хирургическа маска. Знам, че не те е страх. Но искам някой да може да се върне, ако това нещо се срути на главата ми. А ти си момичето, което разбира от коне. Аз съм просто бивши Ченгия на средна възраст. Освен това и двете знаем, че живееш за двама. Лайла спря при най-близкия отвор и махна с ръка. Тифани не забеляза. Беше се върнала при конете. Единайсет. Светлината проникваше във вътрешността на затвора, като Саби пронизващи разбития бетон. Лайло откри, че върви по стена и стъпва върху затворени метални врати на килии. Всичко бе станало едно помещение. Таванът се намираше от дясната и страна. Някогашната лява стена сега беше таван, а подът беше отляво. Трябваше да наведе глава, за да мине под една отворена врата на килия, която висеше като капак. Чуваше цъкане и капеща вода. Камъни и стъкло хрущяха под подметките й. Блокаж от камъни, изпокъсани тръби и парчета от изолация препречи пъти. Лайла освети около себе си. На стената над главата й с червена боя пишеше ниво А. Тя се върна до висящата врата. Скочи, хвана се за рамката и се набра в килията. В стената срещу вратата имаше дупка. Лайла пристъпи внимателно към нея, хлекна и се промъкна през отвора. Парченце разбит бетон закачиха гърба на ризата й и тъканта се скъса. Гласът на Клинт зазвуча в главата й и запита дали случайно, просто случайно, и не го приемай като обвинение, моля. Има някакво отношение риск-награда, което следва да се обмисли. Какво ще кажеш да го разгледаме, Лайла? Рискът е, че навлизаш в нестабилни руини в подножието на нестабилна планина. Освен това, навън има някакви диви, приличащи на бесни кучета и една бремена наркоманка, която чака. Или не чака. С два коня. А ти отново. Това не е никаква критика, скъпа, а просто излагане на фактите си на 45. Всички знаят, че златната възраст за една жена да пълзи с нестабилни развалини е от края на тинейджерските години до края на 20-те. Ти си извън тази група. Крайният резултат е значителен риск от смърт. Ужасна или невъобразимо ужасна смърт. В следващата килия Лайла трябваше да се покатери по очука на метална туалетна и да се пъхне през друга дупка в пода, който сега беше дясна стена. Глезена ти се огъна под странен ъгъл, когато скочи на дъното, и тя посегна да се хване за нещо. Нещо метално поряза ръката й. На Длантай се появи дълбок червен разрез. Сигурно му трябваха един-два шева. Трябваше да се върне и да вземе някакъв мехлем или икопласт от пакета за първа помощ, който носеха. Вместо това отпра парче от ризата си и си превърза ръката. Затърси с фенерчето и откри на стената друг надпис. Строго охранявано крило. Това беше добре. Изглежда, точно тук бяха видели жената в килията. Лошото беше, че новият коридор се намираше над главата и представляваше шахта, отиваща нагоре. Още по-лошо беше онова, което откри, крак в един наклонен нагъл, откъснат на 5 см над коляното. Обут в зелено кадифе. Нелси Игър носеше зелен кадифен панталон, когато експедицията потегли към игъл. Няма да казвам на Тив за това, каза Лайла. Звученето на собствения и глас я стресна и в същото време я успокои. Насочи лъча на фенера нагоре. Строго охраняваното крило на Лаянхет се беше превърнало в огромен широк комин. Лайла го освети, като търсеше маршрут, по който да продължи и се стори, че вижда един. Таванът на крилото беше отокачените. Панелите се бяха откачили при падането, но стоманената решетка си беше останала на място. Приличаше на рамка за пълзящи растения. Или на стълба. За протокола, обади се Клинт, може и да намериш някого. Може. Но бъди честна със себе си. Знаеш, че тези руини са пусти, също като останалия свят. Няма да намериш нищо, освен телата на жените, паднали с нел. Нека онзи откъснат крак да бъде свидетелство за всички тях. Ако имаше други жени в света, който наричате нашето място, вече щяхте да знаете за тях. Най-малкото щяха да са оставили някаква следа. Какво си мислиш, че се опитваш да докажеш? Че и жените могат да са мъжаги ли? Сякаш дори във въображението й, той не можеше просто да й каже, че се бои за нея. Не можеше да спре да се отнася с нея, като с някоя от пациентките си, и да подхвърля водещи въпроси, като топки в някаква игра с замерене. Махай се, Клинт, каза тя, и като по чудо той взе, че се махна. Лайла се пресегна и се хвана за най-долната пречка на решетката. Металът се огъна, но издържа. Дланта я е заболя и тя усети как кръвта потича през краищата на парцеливата превръзка, но не се пусна и се набра. Стъпи върху пречката и натисна надолу. Тя отново се огъна и отново издържа. Лайла се пресегна нагоре, набра се, стъпи. Започна да се катери по решетката като по стълба. Всеки път, когато стигаше до нивото на някоя врата, увисваше на здравата си лява ръка и се залюляваше във въздуха, за да освети килията. Не видя никаква жена през стъклото в горната част на вратата на първата килия, нито на втората, нито пък на третата. Фенерът ти осветяваше само рамки на легла, стърчащи от онова, което някога е било пот. Ръката й пулсираше. Кръвта се стичаше под ръкава й. Нямаше нищо и в четвъртата килия и Лайла трябваше да спре и да почине, но за кратко и определено, без да поглежда надолу в тъмното. Нямаше ли някакъв номер при подобни усилия? Нещо, което беше споменал Джаред за спринтирането. Нещо, което да си казваш. Точно така, сети се. Когато дробовете ми започват да се свиват, беше казал Джаред. Просто си представям, че ме гледат момичета и че не мога да ги разочаровам. Това не и беше от особена полза. Значи трябваше просто да продължи. Закатери се отново. В петата килия имаше само легло, умивалник и висяща туалетна чиния. Нищо повече. Беше стигнала до образна пресечка. Отляво, от отсрещната страна на шахтата, започваше друг коридор. Далеч в края му лъчът на фенера освети нещо, което и заприлича на купчина пране. Тяло или тела, останките на експедицията. Онова дебело да червено яке не беше ли на Нел Сигър? Лайла не беше сигурна, но въпреки студа надушваше началото на разложението. Жените бяха мъртви, вероятно премазани. Не можеше да направи нищо, освен да ги остави там. Нещо помръдна в купчината и тя чу цвърчене. Явно затворническите плъхове бяха оцелели при падането. Продължи да се катери. Всяка метална пречка сякаш подаваше все повече под тежеста и скърцаше по-дълго и по-силно при всяко отпласкване. Шестата килия беше празна, както и седмата, осмата и деветата. Онова, което ти трябва, е винаги на последното място, на което го търсиш, нали? На най-горния рафт в дъното на килера. Най-долната папка в купчината. В най-малкия, най-неизползван джоб на раницата. Ако паднеше, поне щеше да умре мигновено. Винаги, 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 винаги. Падаш от най-високата точка на решетката, която си използвала като стълба в коридор на затвор, с строг режим, който се е плъзнал по склона на нестабилните останки от бивша планина с въглища в недрата. Но Лайла реши, че няма да се откаже точно сега. Тя беше убила Джесика и за да се защити. Тя беше първата жена шериф в историята на Окръг Дулинг. Тя беше штракнала белезниците на братята Гринър. И когато Лоу Гринър и каза да се шиба, му се беше и смяла в лицето. Още няколко стъпки нямаше да я спрат. И не я спряха. Отпусна се в тъмното и се залюля, сякаш водена от невидим партньор в танц и насочи лъча на фенера към прозореца на вратата на десетата килия. Надуваемата кукла беше паднала по лице върху стъклото. Ярко червените и устни бяха разтворени изненадано, създадени за фелацио. Очите й бяха празни и преластително сини. Течение от някъде я караше да кима и да свива розовите си рамене. На челото й имаше стикер, на който пишеше Честит 40-ти рожден ден, Лари. 12. Хайде, Лайла, каза Тифани. Гласът й идваше от дъното на кладенеца. Направи една крачка и после мисли за следващата. Добре! Успя да отвърне Лайла. Радваше се, че Тифани не я беше послушала. Всъщност не знаеше дали има много други неща, за които се радва толкова. Гърлото й беше пресъхнало. Тялото сякаш не се побираше в кожата й. Ръката й гореше. Гласът отдолу обаче беше друг живот. Не беше нужно тази тъмна стълба да е краят. Точно така. А сега една крачка, каза Тифани. Трябва да направиш само една крачка. Така се започва. Тринайсет шибана надуваема кукла, промълви по-късно Тифани. Подарък за рождения ден на някакъв задник. Нима се им позволявали такива гадости. Лайла свира мене. Казвам ти какво видях. Сигурно има някаква история, но никога няма да я научим. Яздиха през целия ден и след като мръкна. Тифани искаше една от жените в нашето място, която имаше опит като медицинска сестра, да почисти подобаващо ръката на Лайла. Лайла каза, че ще се оправи, но тив беше настоятелна. Казах на онази дърта вещица, дето ни беше комендант в затвора, че няма да умрем. Ние. Тоест, двете. После разказа на Лайла за апартамента, който имала в Шерлотсвил, преди пристрастяването да изпепели последното десетилетие от живота й. Отглеждала цял куп папрати. Това означава да живееш добре, когато гледаш големи растения в дома си, каза Тифани. Отпусната в седлото, приятно полюшвана от равномерната походка на коня, Лайла трябваше да полага усилия да не заспи и да не тупне на земята. Какво? Папратите, каза Тифани. Разказвам ти за моите папрати, за да не ми припаднеш. Лайла я досмеша, но от устата й излезе само стон. Тифани я посъветва да не скърби. Ще намерим и на теб. Цялото шибано място е пълно с папрати. Не са рядкост. По-късно Лайла попита Тифани какво и се иска, момче или момиче. Просто здраво дете, каза Тифани. Каквото и да е, само да е здраво. Ако е момиче, можеш да я кръстиш фърн, 26, папрат, бележка на преводача. Тифани се разсмя. На това му викам дух. Дулинг се появи по зазоряване, сградите сякаш се рееха в синята мъгла. От паркинга зад останките на скърцащото колело се виеше дим. Там се намираше голямото общо огнище. Електричеството все още беше лукс, така че си готвеха навън при всяка възможност. Скърцащото колело се оказа отличен източник на гориво, покривът и стените му постепенно изчезваха, приближиха се до огъня. Там имаше десетина жени, безформени фигури с дебели палта, шапки и ръкавици. На огъня вряха два големи кафеника. Добре дошли у дома. Имаме кафе, посрещна ги Коутс. Ние пък нямаме нищо, каза Лайла. Съжалявам, в крилото с единичните килии имаше една от онези надуваеми кукли за чукане. Ако е имало още някой, не е оставил следа, а останалите. Тя поклати глава госпожо Норкрос. Всички се обърнаха към новата, която беше пристигнала едва вчера. Лайла пристъпи към нея и спря. Мери пак. Ти ли си? Мери отиде при Лайла и я прегърна. Бях с Джаред, госпожо Норкрос. Реших, че ще искате да научите, че той е добре. Или беше, когато го видях за последно. На тавана на къщата за демонстрации във вашия квартал, преди да заспя. Глава 5. Едно. Тайк Мърфи беше първият надзирател, на когото Клинт разказа истината за Иви и за онова, което бе казала тя, че всичко като че ли зависело от това дали Клинт ще успее да я запази жива. Но тя щяла да защитава каузата си не повече, отколкото Исус своята пред Пилат Понтийски. Излъгах, защото не можех да се насиля да каже истината. Завърши той. Тя просто е толкова голяма, че заседна в гърлото ми. Аха, нали знаеш, че на времето преподавах история в гимназията, док? Тайк всъщност го гледаше по начин, който силно напомняше на Клинт за гимназията. Поглед, който се съмнява в разрешителното ти да напуснеш часа. Поглед, който иска да види дали зениците ти не са разширени. Да, аз знам, отвърна Клинт. Беше привикал надзирателя в паралното, за да поговорят на четири очи. Аз бях първият в семейството ми, който завърши колеж. Да тормозя затворнички не е точно стъпка нагоре за мен. Но знаеш ли, виждам, че те е грижа за тези момичета и знам, че макар доста от тях да са извършили гадни неща, повечето не са чак толкова лоши. Така, че искам да помогна. Надзирателят се намръщи и прокара пръсти през уредяващата коса на слепоочията си. Човек можеше да види някогашния учител, да си го представи как крачи назад-напред и обяснява за огромната разлика между легендата за семействата Хатфилд и Маккой и историческите факти за враждата, как прокарва все по-енергично пръсти през косата си, докато се пали по темата. В такъв случай помогни, каза Клинт. Ако никой от надзирателите не се съгласеше да остане, той щеше да се опита да удържи затвора без тях и нямаше да успее. Тери Кумпс и новия тип командваха остатъците от полицията. Можеха да доведат и други, ако станеше необходимо. Клинт беше видял как Франк Гиари бе огледал оградите и порталите в търсене на слаби места. Наистина ли вярваш на това? Мислиш ли, че тя е вълшебна? Тайк каза думата вълшебна по същия начин, по който Джаред казваше сериозно, като в сериозно ли искаш да ми видиш домашното. Вярвам, че тя по някакъв начин командва това, което се случва. И по-важното е, че смятам, че мъжете отвън вярват в същото. Вярваш, че е вълшебна. Тайк отново го изгледа по подозрителния си учителски начин. Момко, знаеш ли колко си се надрусал? Всъщност, да, каза Клинт и вдигна ръка, за да накара Тайк да замълчи, поне за сега. Но дори да греша, трябва да удържим затвора. Това е наше задължение. Трябва да защитаваме всички затворнички. Не вярвам на пияния Тери Кумпс, на Франк Гиари или на някой друг, че просто искал да поговори си в Блек. Тия чу, независимо дали е просто луда или не, тя е гениална в бесяването на хора. Ще го прави, докато някой не откачи и не я убие. Някой или всички. Изгарянето на клада също е вариант. Не може да вярваш подобно нещо. Всъщност вярвам факелни бригади да ти говори нещо. Тайк се облегна на една от големите перални. Добре, на Клинт му идеше да го прегърне. Благодаря ти. Е, такава е тъпата ми работа. Нали разбираш, но иначе е моля. Колко време според теб трябва да удържим фронта? Не много. Максимум няколко дни. Поне тя така казва. Клинт си даде сметка, че говори за Ивблек по начина, по който някой древен грък говори за гневно божество беше нелепо и в същото време му се струваше напълно вярно. Две. Чакай, чакай малко, каза Ранд Куигли, след като Клинт изложи всичко за втори път. Щяла да сложи край на света, ако позволим на ченгетата да се доберат до нея. Клинт вярваше, кажи речи точно в това, но предпочете да го представи по-фино. Просто не можем да позволим на местните ченгета да я отведат. Ранд. Това е. Светло очи на Ранд примигнаха зад дебелите стъкла на четвъртитите му очила и черната му вежда защото беше една, минаваща над двете му очи, се изви като някаква тлъста гасеница. Ами центърът за контрол и превенция на заболяванията, нали разговаря и с тях. Тайк пое нататък. Историята с ЦКПЗ беше вятър работа. Докторът я е измислил, за да останем. Тук Рант си тръгва и всичко приключва, помисли си Клинт. Рант обаче само го погледна, след което се обърна отново към Тайк. И изобщо не се е свързал с тях. Не, каза Клинт. Нито веднъж. Ами, на два пъти ми се включи телефонен секретар. Мамка му? Изруга ранд. Ама че гадост. Именно, каза Тайк. Можем ли още да разчитаме на теб? Ако някой реши да започне нещо. Да, възмути се ранд. Те управляват града, ние затвора. Така трябва да бъде. Следващият беше Уетермор. Цялата история го развесели по един малко кисел, но съвсем истински начин. Не бих се изненадал ни най-малко, ако момичето воин и убийца на наркодилъри е вълшебна. Не бих се очудил и ако зайци с джобни часовници започнат да подскачат из бардака. Това, което ми казвате, не е по-смахнато от Аврора и не променя нищо за мен. Оставам. 19-годишният Скот Хю, най-младият от групата, предаде ключовете, пистолета, тазера и останалата си екипировка. Щом от СКПЗ нямало да дойдат за Ив Блек, отказвал да остане. Не бил ничий и при на бял кон, а най-обикновен християнин, кръстен в лютеранската църква тук, в Дулинг, и почти не пропускал недел на проповед. Харесвам всички ви, вие не сте като Питърс или някои други тук. И не ми пука дали бил е обратен или Ранд е малумен. Те са свестни. Клинт и Тайк го последваха през приемната до изхода и навън на двора в опит да го накарат да размисли. Тайк, ти винаги си бил готин тип, каза момчето. Вие също ми се струвате добър човек, доктор Норкрос. Но аз нямам намерение да умра тук. Кой е казал нещо за умиране? Попита Клинт. Тинейджерът стигна до пикапа си, на който беше сложил огромни колела. Бъдете реалисти. Познавате ли някой в този град, който няма оръжие? Познавате ли някой, който няма две или три оръжия? Вярно беше. Дори в извънградските апалачи. А извънградски може да бъде и малко прекалено. В Дулинг имаха Фут Локър и Шопуел. Но най-близкото кино се намираше в игъл, почти всички имаха оръжие. И освен това съм влизал в шерифството доктор Норкрос. Там имат стойка смъ 4 и разни други неща. Ако онези типове разбият оръжейната и дойдат тук, не се обиждайте, ама вие и тайк можете да вземете онези музберги, дето ги имаме, и да си ги заврете в задниците. Тайк стоеше до клинт Значи просто ще се чупиш. Да, каза Хю. Просто ще се чупя. Някой трябва да ми отвори портала. Мамка му, Тайк, каза Клинт, което беше сигналът. Тайк въздъхна, извини се на Скот Хю, ужасно съжалявам, момче. И го повали стазера. Бяха обсъдили този въпрос по-рано. Щяха да имат сериозни проблеми, ако позволяха на Скот Хю да си тръгне. Не можеха да позволят някой да каже на онези в града колко са малобройни или колко ограничено е въоръжението на затвора. Защото Скот беше прав. Оръжейната им изобщо не беше впечатляваща. Десетина пушки Мосберг 590 с съчми за птици и личното оръжие на всеки надзирател. Пистолет 45 калибър. Двамата стояха над колегата си, който се гърчеше на земята. Клинт спогнуса си припомни задния двор на Бъртел, битките е петък вечер, приемния си брат Джейсън, лежащ гол до кръста на цимента пред мръсните му кетсове. Потокото на Джейсън имаше червено петно, оставено от юмрука на Клинт. От носа му се точеше супол и той беше измънкал от земята. Всичко е наред, Клинт. Големите викаха и се смееха от столовете си, вдигаха на здравици скоти и фалстав. Тогава Клинт беше спечелил млечния шейк. Какво щеше да спечели сега? По дяволите вече го направихме, каза Тайк. Два дни преди това, когато трябваше да се справят с Питърс, Тайк изглеждаше като човек с пристъп на алергична реакция, който всеки момент ще избълва изядените морски дарове. Сега изглеждаше като човек, Опитал киселина. Клекна, обърна скот и върза ръцете му зад гърба. Какво ще кажеш да го сложим в крилоба, док? Мисля, че става. Клинт изобщо не беше помислял къде да сложат скот и това не увеличи особено увереността му, че е способен да се справи с развоя на събитията. Наведе се да хване Хю под мишниците и двамата стайк с общи усилия го изправиха на крака, за да го приберат вътре. Господа! Обади се глас зад портала. Женски глас, много дрезгав, пълен с изтощение и задоволство. Бихте ли задържали в тази поза? Искам да направя хубава снимка. Три. Двамата мъже вдигнаха глави. Физиономиите им бяха самото олицетворение на вина. Те можеха да бъдат черноработници на мафията, канещи се да погребат тяло. Микаела изпита още по-голямо задоволство, когато погледна първата снимка. Фотоапаратът в чантата й беше много ефтин Никон, но въпреки това образът беше ясен. Идеално! Здравейте, мърлеви пирати! извика Гард Фликингър. Какви ги вършите, моля? Той беше настоял да спрат на близката отбивка, за да опитат пурпурната светкавица и сега бе доста закачлив. На Мики сякаш също и се беше отворило второто дишане. Или може би четвъртото, или петото. Ох, мамка му, док, каза Тайк. Вече наистина сме предсакани. Клинт не отговори. Крепеше Скот Хю и зяпаше новодошлите, които стояха пред очукан Мерцедес. Сякаш някой беше пуснал наопак и запис на свлачище в главата му и нещата се събираха, вместо да се разпадат. Може би точно така истинското вдъхновение спохождаше големите учени или философи. Надяваше се да е така. Пусна скот и замаяният надзирател и стена недоволно. Още една, извика Микайла и штракна. И още една. Добре. Страхотно. Е, какво точно правите, момчета? Мили Боже, та това е метеж извика Гард, мъчеше се да имитира капитан Джак Спаро от Карибски пирати. Пипнали са помощник капитана и сега ще го пуснат да върви по дъската. Млъкни, каза Микайла, хвана решетките на портала, по който за нейно щастие не течеше ток и го разтресе. Това свързано ли е по някакъв начин с жената? Адски сме преебани, каза Тайкстон на наистина впечатлен човек. Отвори портала, каза Клинт. Какво? Отвори го. Тайк тръгна към будката, като спря веднъж, за да погледне колебливо през рамо към Клинт, който му кимна и му даде знак да продължи. Самият Клинт тръгна към портала, без да обръща внимание на постоянното штракане на фотоапарата на младата жена. Очите й бяха зачервени, което следваше да се очаква след 4 дни и 3 нощи будуване, но очите на спътника и не бяха в по-добро състояние. Клинт заподозря, че двамата може би са използвали незаконни стимуланти. В пристъпа на внезапно вдъхновение това беше последната му грижа. Вие сте дъщерята на Джанис, каза той. Репортерката. Точно така. Микаела Коутс. Или Микаела Морган за широката публика. А вие сте доктор Клинтън Норкрос, предполагам. Познаваме ли се? Клинт не я помнеше. Интервюирах ви за гимназиалния вестник. Трябва да е било преди 8 или 9 години. Харесвахте ли ме? Попита той. Господи, беше стар и с всяка минута остаряваше все повече. Микаела разкри една от картите си. Стори ми се шантаво, че толкова ви харесва да работите в затвор. В затвор с майка ми. Но както и да е, какво ще ми кажете за жената? И в ли се казва, наистина ли спи и се събужда? Защото чувам такива неща. Записана е като и в блек, каза Клинт. И да, наистина спи и се събужда нормално. Макар, че малко други неща около нея биха могли да се нарекат нормални. Беше замаян като човек, вървящ свързани очи по въже. Искате ли да я интервюирате? Майтапите ли се? За момент всякаква сънливост сякаш напусна Микайла. Тя изглеждаше трескава от вълнение. Външната и вътрешната порти се плъзнаха настрани. Гард хвана Микайла под ръка и пристъпи в пространството между тях, но Клинт вдигна ръка и каза. Има условия. Да ги чуем. Енергично отвърна Микайла. Макар, че като се имат предвид снимките в фотоапарата, няма да е зле да не бъдете прекалено алчни. Видяхте ли шерифски автомобили наоколо? Попита Клинт. Гард и Микайла поклатиха глави. Все още нямаше Ченгета. Никой не ги наблюдаваше откъм Уест Лавин. Това беше трик, който Гири поне за сега беше пропуснал. Клинт не беше много изненадан. Докато Тери Кумп стърсеше спасение в манерката, неговият втори, господин контрол върху животните, трябваше да наваксва. Но Клинт не смяташе, че ще се забави дълго. Може би вече някой пътуваше насам. Всъщност, като се замисляше, би трябвало да приеме, че е точно така което означаваше, че пицата и срещата с джарет отпадат. Нагири може и да не му пукаше дали някой ще влезе в затвора, но със сигурност не би искал някой да излезе. И това се отнасяше най-вече за проблематичния психиатър. Както и за Иви Блек, може би измъкната тайно в затворнически микробус. Та какви са условията? Попита Микайла. Интервюто трябва да мине бързо, каза Клинт. И ако чуете и видите онова, което си мисля, че ще чуете и видите, ще трябва да ми помогнете. С какво да помогне? Попита Тайк, който се беше върнал при тях. С подкрепление, каза Клинт. С уражия. Замълча за момент. И сина ми. Искам сина си. Четири. В Олимпия нямаше пай. Жената, която ги правеше, спеше в пашкул в стаята за почивка. Газвериин, който прие поръчката, каза, че страдал от недостиг във всяко отношение. Намерих малко сладоледова торта на най-долния рафт на фризера, но не мога да гарантирам за нея. Сигурно е там, откакто Хектор беше котре. Ще я опитам, каза Дон, макар че сладоледовата торта беше гаден заместител. Обядът без Пайси беше истински позор. Но Франк Гиари седеше от другата страна на масата и за това Дон се стремеше да се държи по най-добрия възможен начин. На масата в дъното на ресторанта седяха също заместник Шерифи Бърлс, Рангъл, Ерик Блас, както и един от старите полицаи, Силвър. Тък му бяха приключили с мизерния си обяд. Дон си беше поръчал галушки и специалитетът пристигна плуващ в жълта мазнина. Все пак го беше изял, от части от инат. Останалите си бяха поръчали сандвичи и бургери, но никой не успя да изяде повече от половината. Освен това, пропуснаха и десерта, което може би беше умно от тяхна страна. През последния половин час Франк ги запознаваше с положението в затвора. Мислиш ли, че Норкрос си я чука? И стърси Дон. Франк го изгледа безизразно. Това е малко вероятно и няма отношение към въпроса. Дон схвана посланието и не каза нито дума, докато Гъс Верин не дойде да види дали не желаят още нещо. След като Гъз си отиде, думата взе седия Силвър. Какви според теб са възможностите ни, Франк? Какво мисли Тери за това? Кожата на негова чест имаше тревожно сивкав оттенък. Говореше мляскащо, сякаш беше лапнал тютюн за дъвчене. Възможностите ни са ограничени. Можем да чакаме Норкрос да излезе, но никой не знае кога ще стане това. Затворът вероятно има доста добри запаси храна. Прав е, каза Дон, не държат първокласни мръвки, но имат достатъчно суха храна, за да изкарат до края на света. Колкото повече чакаме, продължи Франк, толкова повече се разпространяват слуховете. Много хора могат да решат да поемат нещата в свои ръце, зачака някой да каже, нима ти не постъпваш точно така, но никой не го направи. А ако не чакаме, попита съдията. Норкрос има син, както и съпруга, естествено. Добро ченге, каза съдията, но и предпазлива. Действа по устав. Ерик, който беше наказван на два пъти от шериф Норкрос за превишена скорост, направи кисела физиономия. И не се иска да беше с нас, каза Гири. Дон не му повярва дори за миг. От самото начало, когато Гири го бе сграбчил под мишницата и го беше третирал като кукла, Дон беше разбрал, че това не е човек, който би приел второто място. Но тя е в неизвестност, както и синът. Ако са някъде тук, според мен трябва да се опитаме да ги намерим и да видим дали няма да убедят Норкрос да се откаже от онова, което става с онази блек. Съдия Силвър цъкна с език и се загледа в кафето си. Не го беше докоснал. Вратовръзката му беше на ярко-жълти лимони и резкият контраст с кожата му подчертаваше болнавия му вид. Една нощна пеперуда запърха около главата му. Съдията я пропади и тя полетя към една от лампите на тавана. Тогава почна съдия Силвар. Да, обади се Дон. Тогава какво правим? Франк Гиари поклати глава и забърса няколко трухи от масата в шепата си. Събираме отговорна група. 15-20 надежни мъже. Екипираме се. В участъка би трябвало да има достатъчно бронежилетки. И Бог знае какво още. Нямахме време да проверим инвентара. Наистина ли мислиш? Започна със съмнение Рид Барус, но Франк го прекъсна. Има обаче 6 автомата ма 4 Те трябва да отидат у онези, които могат да боравят с тях. Всички останали ще носят уинчестери, личното си оръжие или и двете. Дон ще ни направи план на затвора. Всяка подробност може да ни отполза. После демонстрираме сила и даваме на Норкрос още един шанс да ни я предаде. Мисля, че ще го направи. Съдията зададе очевидния въпрос. А ако не го направи, не мисля, че ще успее да ни спре. Това ми се струва доста крайно дори при тези необичайни обстоятелства, каза съдията. Ами Тери, Тери е. Франк изтръска трохите на пода. Тери е пиян, съдия Силвър. Завърши Рид Барус. Обаждането му спести на Франк необходимостта да довършва. Тери прави всичко по силите си, каза той, като си надяна мрачна физиономия. Пияният си е пиян, заяви Рид. Върна Рангъл напълно се съгласи с думите му. Газверин се появи отново с парчето сладоледова торта на Дон. Изражението на собственика беше съмнително. Парчето беше покрито с креш. Сигурен ли си, Дон? Какво пък толкова, каза Дон. Ако майсторките на Пай по целия свят бяха изчезнали, а той още искаше нещо сладко, трябваше да подхожда към храната малко по-авантюристично. «А, Франк, обади се Върн Рангъл. Какво? Отговорът прозвуча като сега пак какво. Мислех си, че няма да е зле да пратим една кола да следи затвора. Нали разбираш, ако докторът случайно реши да я измъкне и да я скрие някъде. Франк го зяпна, после се плесна по челото. Толкова звучно, че всички подскочиха. Господи, прав си. Трябваше да го направя от самото начало. Аз ще ида, каза Дон, съвсем забравил за сладоледовата си торта. Скочи на крака и бутна с бедра масата, от което чашите и чиниите задранчаха. Очите му бяха блеснали. Аз и Ерик. Ако някой се опита да влезе или излезе, ще го спрем. На Франк не му пукаше особено за Дон, а Блас беше просто хлапе, но може би щяха да свършат работа. По дяволите това беше просто предпазна мярка. Не вярваше, че Норкрос ще се опита да изведе жената. От негова гледна точка, тя сигурно беше на по-безопасно място там, където се намираше в момента, зад стените на затвора. Добре, каза той, но ако някой наистина излезе, спрете го. И никакво вадане на оръжие, ясно, никакви геройства. Ако откажат да спрат, просто ги последвайте. И ми съобщете веднага. Не на терили? попита съдията. Не, на мен. Застанете на Уест Лавин там, където тръгва отклонението за затвора. Ясно ли е? Ясно, отсечено отвърна Дон. Хайде, партньоре, да вървим. Глупавото гони негодното за ядене. 27. Оскар Уайлд, жена без значение. Бележка на преводача промърмори съдията, докато двамата се отдалечаваха. Какво съдия? Попита Върн Рангъл. Силвър поклати глава. Изглеждаше уморен. Няма значение. Господа, трябва да кажа, че като цяло не ми харесва на къде отива всичко това. Питам се. Какво, Оскар? Попита Франк. Какво се питаш? Но съдията не отговори. Пет. Откъде знаеш? Беше Енджел. За бебето? Въпросът върна и ви в килията. До този момент тя беше в Олимпия и наблюдаваше през очите на една нощна пеперуда на лампата, как мъжете кроят плановете си. И за да стане веселбата пълна, наблизо също ставаше нещо. Клинт имаше гости. Скоро и тя щеше да има гости. И ви се надигна и вдиша затвора Дулинг. Вонята на промишлените почистващи препарати беше ужасно силна. Тя очакваше скоро да умре и това я натъжаваше, но беше умирала и преди. Никога не беше приятно, но и никога не беше краят макар че този път можеше и да е различно. От друга страна пък, каза си тя, няма да ми се наложи да търпя повече тази миризма, тази смес на лизол и отчаяние. А на времето си мислеше, че троя вони, купчените трупове, пожарите, рибешките вътрешности, оставени за боговете. Благодаря момчета точно каквото искаме, мамка му. И тъпите хейци, които тъпчеха по брега, не се миеха и оставяха кръвта да почернява на слънцето, и да покрива с ръжда връзките на броните им. Онова беше нищо в сравнение с вонята на модерния свят, от която нямаше спасение. На времето в годините преди Лизола и белината, тя бе прекалено млада и се впечатляваше твърде много, а междувременно Енджел и задаваше напълно основателен въпрос и говореше почти разумно. Поне за сега. Знам за бебето ти, защото чета мисли. Не винаги. През повечето време. По-добра съм в четенето на мислите на мъжете, защото са по-прости, но ме бива и с женските. Значи, знаеш, че не исках. Да, зная. И бях твърде жестока с теб. Преди. Съжалявам. Стават много неща. Енджел не обърна внимание на извинението. Беше заета да рецитира нещо, което явно бе научила на изуст, малко комфортно кътче, което да й дава светлина, когато мракът е най-пълен и няма на кого да излееш душата си и да разкажеш за нещата, които си направил трябваше. Всеки мъж, когато съм убила, ме беше наранил или щеше да ме нарани, ако му дам възможност. Не исках да убивам момиченцето си, но не можех да допусна да живее такъв живот. Въздишката, с която и отговори Иви, беше изпълнена с истински сълзи. Енджел казваше истината, цялата истина и нищо друго, освен истината за живота във време и на място, където нещата просто не са се получавали. Разбира се, шансовете да се получат за Ейнджел по принцип бяха нищожни. Тя беше лоша и луда, но въпреки това беше права. Наистина я бяха наранявали и сигурно щяха да нараняват и момиченцето и по-късно. Онези мъже и всички други като тях. Земята ги мразеше, но обичаше Тора, в който се превръщаха труповете им. Защо плачеш, Иви? Защото усещам всичко и е болезнено. А сега тихо. Ако позволиш да цитирам отново Хенри IV Римско, Дивечете вдигнат. Имам работа. Каква работа? Вместо отговор вратата в другия край на крило, а се отвори стрясък и се чуха приближаващи се стъпки. Бяха доктор Норкрос, надзиратели Мърфи и Куигли и двама непознати. Къде са им пропуските? Извика Енджел. Тези двамата нямат пропуски и не могат да идват тук. Тихо казах. Каза и ви. Или ще те накарам да млъкнеш. Имахме хубав момент помежду си. Енджел, не го разваляй. Клинт спря пред килията на Иви. Жената зад него мина отпред. Под очите имаше тъмни сенки, но самите очи бяха будни и живи. Здравей, Микаела Коутс, известна и като Микаела Морган, каза Иви. Аз съм и в блек. Подаде ръка през решетките. Тайки и Рант инстинктивно пристъпиха напред, но Клинт разпери ръце, за да ги спре. Микаела стисна без колебание протегнатата ръка. Виждали сте ме по новините, предполагам, и ви се усмихна топло. Не си падам по новините. Твърде потискащи са. Тогава откъде знаете? Или да те наричам Мики, както прави приятелят ти, доктор Фликингър. Гард подскочи. Съжалявам, че не успя да дойдеш на време, за да се видиш с майка си. Продължи Иви. Тя беше добър комендант. Майната е, промърмори Енджел и когато Иви прочисти заплашително гърло, побърза да добави. Добре, млъквам, млъквам. Откъде знаете? Започна Микайла. Че комендант Коутс е твоя майка ли? че си приела името Морган, защото някакъв тъп професор по журналистика ти е казал, че телевизионната публика по-често запомня имена, започващи с едни и същи букви. О, Мики, не биваше да спиш с него, но мисля, че вече го знаеш. Поне помятането ти спести един труден избор. И ви се засмя и тръсна глава, при което черната и коса се люшна. Като се изключиха за червените очи, лицето на Микаела беше мъртвешки бледо. Гарт я прегърна през раменете и тя се вкопчи в ръката му като даваща се, която се хваща за пояс. Откъде знаеш това? Прошепна Микайла. Коя си ти? Аз съм жена, чуй моя рев. Отвърна и ви и отново се разсмя. Весел звук, подобно на песента на звънчета. Насочи вниманието си към гард. Колкото до вас, доктор Фликингър, един приятелски съвет. Трябва да зарежете дрогата, при това бързо. Вече имате едно предупреждение от кардиолога. Няма да има второ. Ако продължите да пушите онези кристали, катастрофалният инфаркт ще ви споходи след. Тя затвори очи като панерджийска врачка, после ги отвори отново. След около 8 месеца. Може би 9. най вероятно докато гледате порно с смъкнати гащи и бутилка лубрикант в ръка. Малко преди 55-я е ви рожден ден. Има и по-лоши начини, каза Гард, но гласът му трепереше. Разбира се, това е вариантът, ако изкарате късмет. Ако останете с Микаела и Клинт, и се опитате да защитите беззащитната мен и останалите жени тук, най-вероятно ще умрете много по-скоро. Вие имате най-симетричното лице, което съм виждал. Гард млъкна и прочисти гърлото си. Можете ли вече да престанете да говорите страшни неща? И ви явно не можеше. Жалко, че дъщеря ви има хидроцефалия и трябва да живее в лечебно заведение. Но това не е извинение за пораженията, които нанасяте върху чудесни на времето тяло и ум. Надзирателите я гледаха опулени. Клин се беше надявал на нещо, което да докаже, че и ви не е от този свят. Но това надхвърляше и най-разюзданите му очаквания. Сякаш го беше казал на глас. И ви го погледна и му намигна. Откъде знаеш за Кати? Попита Гард. Как може да знаеш? И ви погледна Микайла. Имам свои агенти сред създанията на света. Те ми казват всичко. Помагат ми. Също като в пепеляшка. Но по-различно. Например, Харесвам ги повече като плъхове, отколкото като кучияши. И ви, госпожице Блек. Вие ли сте отговорна за спящите жени? И ако да, възможно ли е те да бъдат събудени? Клинк, сигурен ли си, че това е разумно? Попита Рант. Да позволяваш на тази дама да вземе интервю в затвор. Не мисля, че комендант Коутс би. Дженет Сорли избра точно този момент да се появи с залитане в коридора, хванала кафявото си горнище така, че да образува импровизирана турба. Кой иска грах? извика тя. Кой иска пресен грах? Междувременно, и ви като че ли беше изгубила нишката на ставащото. Стискаше решетките на килията толкова силно, че кокълчетата на ръцете й бяха побелели. Иви, попита Клинт, добре ли си? Да, и макар да оценявам необходимостта ти да бързаш, Клинт, този следобед се занимавам с куп неща едновременно. Ще трябва да почакаш, докато се погрижа за нещо. И каза по-скоро на себе си, отколкото на хората пред килията. Съжалявам, че го правя, но на него и без това не му остава много. Пауза и тъгува за котката си. 6. Кретещият съдия Силвър почти беше пресякал паркинга на Олимпия, когато Франк го настигна. Ситни дъждовни капки блестяха, като скъпоценни камъчета по отпуснатите рамене на стареца. Силвър се обърна, явно слухът му беше наред и му се усмихна мило. Искам да ви благодаря още веднъж за какао, каза той. Няма за какво, отвърна Франк. Просто си върших работата. Да, но го направихте с истинско състрадание. Това направи разделата по-лесна за мен. Радвам се, Съдия, струва ми се, че имате някаква идея. Бихте ли я споделили с мен? Съдя Силвър се замисли. Ще ми позволите ли да говоря честно? Франк се усмихна. Тъй като името ми е Франк, 28, честен, бележка на преводача, не бих очаквал друго. Силвър не му върна усмивката. Добре, вие сте свестен човек и се радвам, че поехте нещата, откакто заместник Шериф Кумпс е Хорс Ди Комбат 29, извън строя, Фере, бележка на преводача, така да се каже. И е ясно, че никой от останалите не иска тази отговорност, но вие нямате опит в опазването на реда, а положението е деликатно, изключително деликатно. Ще се съгласите ли с мен? Да, каза Франк. По всички точки. Тревожа се да не стане беля. Хайка, която излиза извън контрол и се превръща в тълпа. Виждал съм го да става при една от по-гадните миньорски стачки през 70-те. Картинката никак не беше приятна. Имаше подпалени сгради, динамит, жертви. Имате ли альтернатива? Може би. Аз. Махай се по дяволите. Съдята размаха артритна ръка към нощната пеперуда, която кръжеше около главата му. Тя отлетя и кацна на антената на една кола като бавно разтваряше и прибираше криле на ситния дъжд, тези твари напоследък са навсякъде. Да, така е. така какво казвахте? В Кофлин има един човек, Хари Райнгулт. Бивш агент на ФБР пенсионира се преди две години. Чудесен човек. Чудесно минало. Няколко грамоти от бюрото. Виждал съм ги на стената в кабинета му. Мисля да говоря с него и да видя дали няма да се съгласи да се включи. Като какъв? Като заместник Шерифли. Като съветник, каза съдията, и си пое хрипливо дъх, и може би като преговарящ. Имате предвид като преговарящ при криза с заложници? Да, първият импулс на Франк, детински, но силен, беше да каже на съдията, че това няма да стане, че той командва. Само, че теоретично погледнато не командваше. Тери Кумпс беше шерифът, и беше напълно възможно да се появи, с но трезвен и да поеме нещата в свои ръце. А и как би могъл Франк, да попречи на съдията да се обади, освен ако не го спре физически. Не можеше. Въпреки, че беше прекалено голям джентлмен, за да го каже, освен ако нямаше друг избор, разбира се. Силвър беше представител на съдебната власт и като такъв бе много по-високо от самозвания служител на закона, чиято специалност беше да лови бездомни кучета и да прави реклами за осинови домашен любимец за публик аксес. Имаше и още нещо, което беше най-важното. Идеята за преговаряне всъщност не беше лоша. Затворът Дулинг беше като укрепен замък. Нима имаше значение кой ще измъкне жената, стига да бъде направено. Стига да могат да я разпитат. Да я заставят при нужда, ако стигнат до заключението, че тя би могла да спре Аврора. Междувременно съдията го наблюдаваше, повдигнал рунтевите си вежди. Направете го, каза Франк. Ще каже на Тери. Ако този Райнгулд се съгласи, ще можем до вечера да проведем среща тук или в управлението. Значи няма. Съдята прочисти гърлото си. Значи няма да предприемате незабавни стъпки. Днес след обед и до вечера просто ще държа кола пред затвора. Франк замълча за момент. За по-нататък не мога да обещая нищо. А и зависи дали Норкрос няма да реши да опита нещо необмислено. Не мисля, но аз мисля. Франк се почука с пръст после по очието, сякаш за да покаже колко усилен е мисловният му процес. Като се има предвид положението, в което се намирам, трябва да го правя. Той се смята за умен, а типове като него могат да са проблем за останалите и за себе си. Погледнато по този начин, вашето пътуване до Кофлин е мисия на доброто. Така че шофирайте внимателно, съдия. На моята възраст винаги шофирам внимателно, отвърна съдия Силвър. Влизането му в джипа беше бавно и болезнено за гледане. Франк беше на път да му се притече на помощ, но Силвър най-сетне се настани зад волана и затвори вратата. Двигателят изрева когато Силвър настъпи гъста до дупка, а фаровете светнаха и конусите светлина пронизаха дъжда. Бивш агент на ФБР, при това в Куфлин, помисли си Франк. Чудесата нямаха край. Може би щеше да се обади в бюрото и да издейства извънредна федерална заповед, която да задължи Норкрос да пусне жената. Това беше малко вероятно, тъй като правителството бе в пълен хаос. Но все пак възможността не биваше да се изключва. Ако Норкрос откажеше да се подчини, и тогава, щяха да имат пълното право да използват сила. Той се върна, за да даде заповеди на останалите заместник шерифи. Вече беше решил да прати Барус и Рангъл да сменят Питърс и онова хлапе Блас. А самият той и Пит Ордуей щяха да започнат да съставят списък на отговорните мъже, които биха могли да се включат в хайката, ако такава се наложи. Не беше нужно да се връща в управлението, където можеше да се появи Тери можеха да си свършат работата и в ресторанта. 7. Съдия Оскар Силвър вече почти не шофираше, а когато го правеше, рядко вдигаше повече от 60 км в час, независимо колко коли имаше пред и зад него. Ако започнеха да надуват клаксони и да примигват, намираше къде да отбие и ги пропускаше, след което продължаваше с достолепното си темпо отлично си даваше сметка, че рефлексите и зрението му не са същите като на времето. Освен това, беше прекарал три инфаркта и знаеше, че байпасът, който бяха направили на отказващото му сърце в СВ. Тереза преди две години, само ще отложи четвъртия и последен. Беше се примирил с това, но нямаше желание да умира зад волана. Можеше рязко да го завърти и да отнесе със себе си невинни хора. Смяташе, че при 60 км в час и по-малко в рамките на града, ще успее да натисне спирачките и да превключи скоростите, ако нещата тръгнат на зле. Днес обаче беше различно. След като Фери Ботът остана след него, той настъпи гъста, докато стрелката не стигна до 100 скорост, която не бе вдигал от 5 години, ако не и повече. Беше се свързал с Райнголд по мобилния и той беше готов да разговарят. Макар, че печеният стар съдия не искаше да обсъждат темата по телефона. Може би не е нужна предпазна мярка, но дискретността от край време беше важна за него. Това беше добрата новина. Лошата бе, че Силвар изведнъж установи, че няма доверие на Франк Гиери, който говореше с такава лекота, как трябва да съберат група мъже и да нападнат затвора. Вярно, звучеше достатъчно логично в Олимпия, но положението беше абсолютно безразсъдно. Съдята не го беше грижа, че Франк е изкарал подобен ход разумен. Та той трябваше да е абсолютно последно средство. Чистачките се включиха, за да махнат дъждовните капки. Силвър пусна радиото и намери новинарската станция от Уилинг. Повечето градски услуги са спрени до второ нареждане, каза говорителят. И искам да повторя, че полицейският час в 9 вечерта ще бъде налаган стрикно. Късмет, промърмори съдията. А сега да повторим основната новина. Така наречените факелни бригади, породени от фалшиви новини в интернет, че дъхът издишвам през така наречените пашкули около спящите жени разпространява чумата Аврора, вече действат в Чарлстън, Атланта, Савана, Далас, Хюстън, Нью Орлианс и Тампа. Говорителят направи пауза и когато продължи, носовият му говор бе станал по-ясен. По-народен, съседи, горд съм да ви съобщя, че подобни тълпи от невежи не могат да се видят в Уилинг. Всички имаме жени, които обичаме като луди и тяхното убиване в съня им, колкото и неестествен да е той, би било чудовищна постъпка, Джипът на съдия Силвър наближаваше външните граници на съседа на Дулинг Мейлок. Домът на Райнголд в Кофлин беше от другата страна на 20-ти на минути път. Във всички градове, в които действат факелните бригади, е извикана националната гвардия. Има заповед суеверните безумци, които не се подчиняват или оказват съпротива да бъдат застрелвани на място. Центърът за контрол и превенция на заболяванията отново повтаря, че няма абсолютно никаква истина в Предното стъкло се замъгляваше. Съдя Силвър се наведе надясно, без да откъсва очи от пътя, и включи нагревателя за премахване на скреж. Вентилаторът забръмча. Облаци, малки, кафяви пеперуди полетяха от отдушниците, изпълниха копето и закръжиха около главата на съдията. Оплитаха се в косата му и се блъскаха в бузите му. Най-лошото беше, че се навираха в очите му и той си спомни нещо, което една от старите молели му беше казала като доказан факт много отдавна, когато той беше още малко момче, което лесно се впечатлява. Никога не си търкай очите, ако си пипал нощ на пеперуда. Оскар, прашецът от крилете им може да влезе в тях и да те ослепи. Махайте се, извика съдия Силвар. Пусна волана и замаха с ръце пред лицето си. Пепарудите продължаваха да излизат от отдушниците. Стотици, може би хиляди. Копето на джипа бе пълно с кипяща кафява мъгла. Махайте се, махайте се, махай. Огромна тежест легна върху лявата част на гърдите му. Болката изгори лявата му ръка като електрически ток. Той отвори уста, да извика и пеперудите влязоха в нея, запълзяха по езика му и загаделичкаха лигавиците. С последното си мъчително поемане на дъх, той ги всмука в гърлото си и те запушиха дихателната му тръба. Джипът рязко зави наляво, приближаващ пикап зави надясно в последния момент, за да избегне сблъсъка и се озова в канавката, но без да се преобърне. От другата страна на пътя нямаше канавка, само предпазният парапет отделяше моста Дорсхоло от въздуха и реката долу. Колата на Силвър мина през парапета. Полетя надолу и падна във водата. Съдия Силвър, който вече беше мъртъв, бе изхвърлен през предното стъкло в Дорхолу, който беше приток на Бол Крик. Едната му обувка изкочи на повърхността и се понесе по течението, но бързо се напълни с вода и потъна. Нощните пеперуди излетяха от преобърнатата кола, която вече потъваше, и полетяха на облак обратно към Дулинг. 8. Изобщо не исках да го правя, каза Ив, на Клинт му се стори, че говори не на посетителите си, а на себе си. Ив избърса сълза от крайчеца на лявото си око. Колкото по-дълго оставам тук, толкова повече се превръщам в човек. Бях забравила това. За какво говориш, Иви? Попита Клинт. Какво не си искала да правиш? Съдя Силвър се опитваше да доведе помощ отвън. Каза тя. Може би нямаше да има особено значение, но не можех да си позволя риска. Убили го? Оживи се, Ейнджел. Да не си използвала особените си умения и тъй нататък. Трябваше. От този момент нататък всичко, което се случва в Дулинг, трябва да си остане в Дулинг. Но Микайла разтри лицето си. Каквото се случва в Дулинг, се случва навсякъде. Ще се случи и на мен. За сега не е, каза и ви. И вече нямате нужда от стимуланти. Провря ръка, през решетките и я е подкани с пръст. Ела при мен. Аз не би го направил, каза Ранд. Не прави глупости, Мики, каза Гард в същия момент и я хвана за ръката. А ти какво мислиш, Клинт? Попита и ви и се усмихна. Клинт разбра, че се предава, не само в този случай, а изобщо. Пуснете я, каза той. Гард пусна ръката на Микайла. Тя пристъпи две крачки напред като хипнотизирана. Иви опря лице в решетките, гледаше я право в очите. Устните й се разтвориха. Лесбо програма, възкликна ликуващо енджел. Включвайте камерата, от качалки, следва лизането. Микайла не й обърна внимание. Устните й докоснаха устните на Иви. Двете се целунаха между твърдите решетки на меката Килия и Клинт чукаки в блек. Издиша в устата и дробовете на Микайла в същото време усети как косъмчетата на ръцете и врата му настръхват. Картината пред него се размаза. Очите му бяха насълзени. Дженет крещеше някъде, а Енджел се кикотеше. Накрая и ви отстъпи назад и каза. Сладка уста, сладко момиче. Как се чувстваш сега? Будна, отвърна Микаела. Беше се ококорила, току-що целунатите и устни трепереха. Наистина съм будна. Нямаше съмнение, че тъмните турбички под очите й бяха изчезнали. Но това бе най-малкото. Кожата се беше опънала по лицето й и бледите й доскоро бузи бяха поруменели. Тя се обърна към изумения гард, който я зяпаше с увисна чене. Аз съм истински, истински будна. Дяволите да го вземат, промълви гард. И на мен така ми се струва. Клин тряско посегна към лицето на Микаела. Тя мигом дръпна глава. Рефлексите ти са наред, каза той. Преди пет минути не би могла да направиш това. Колко време ще остана така? Попита Микайла. И обгърна тялото си с ръце. Прекрасно е. Няколко дни, отвърна и ви. След това умората ще се върне с лихвата. Ще заспиш колкото и да се съпротивляваш, и около теб ще се образува пашкул, като при всички останали. Разбира се, освен ако. Освен ако не получиш онова, което искаш, каза Клинт. Вече няма значение какво искам, каза и ви. Мислех, че го разбираш. Важно е онова, което ще направят с мен мъжете от този град. И какво ще решат жените от другата страна на дървото? Какво? Започна Клинт, но в същия миг Дженет го блъсна като футболен защитник, решен да спре нападателя, и го залепи за решетките. Изблъска го срамо и се вкопчи в решетките. Направи го и на мен. И ви, направи го и на мен. Не искам повече да се боря, не искам повече да виждам онзи из джойнта. Така че направи го и на мен. И ви пое ръцете й, и я погледна тъжно. Не мога, Дженет трябва да спреш да се бориш и да заспиш като всички останали. Оттатък ще им трябва някоя смела и силна като теб. Наричат го нашето място. То може да бъде и твое. Моля те, прошепна Дженет, но и ви пусна ръцете й. Дженет залитна назад, като тъпчеше разпиление по пода грах и плачеше беззвучно. Не знам, замислено каза Енджел. Може пък и да не те убия, и ви. Мисля си, че може би, просто не знам. Ти си, не знам. Освен това си по-шантава и от мен. А това определено е нещо. И ви отново се обърна към Клинт и останалите. Ще дойдат въоръжени мъже. Искат ме, защото си мислят, че аз съм причинила Аврора и че щом съм го направила, значи мога да я спра. Това не е съвсем вярно. Нещата са много по-сложни. Това, че съм дала началото на нещо, не означава, че мога да го спра. Но мислите ли, че тълпа ядосани и оплашени мъже биха повярвали? За нищо на света! каза Гард Фликингър. Стоящият зад него били Уетърмур и сумтя в знак на съгласие. Те ще убият всеки, който се изпречи на пътя им, а когато аз не успея да събудя спящите им красавици, смахване на вълшебната си пръчица, ще убият и мен, каза Иви. После ще подпалят затвора и всички жени в него просто от яд. Дженет се беше замъкнала в помещението за обезпаразитяване, за да продължи разговора си с мъже с джойнта, но Енджел слушаше внимателно. Клинт почти усещаше как настроението й се подобрява подобно на генератор, който тъкмо е заработил и набира скорост. Няма да убият мен. Не и без бой. За първи път Иви изглеждаше засегната. Клинт си помисли, че онова, което беше направила, за да събуди Мики Коутс, вероятно е изтощило енергията й. Ейнджел, те ще те пометат, както вълна помита пясъчен замък. Може би, но ще взема неколцина със себе си. Ейнджел направи няколко сковани кунг движения, от които Клинт изпита чувство, което никога до сега не бе свързвал с Ейнджел Фицрой, съжаление. Ти ли ни доведе тук? Попита Микайла. Очите й блестяха смаяно. Ти ли ни привлече тук? Мени гард. Не, каза и ви. Не разбирате колко безсилна съм аз. Също като зайците на наркопласьора, окачени на въжето и чакащи да бъдат одрани или пуснати. Насочи вниманието си изцяло към Клинт, Имаш ли план? Мисля, че имаш. Нищо особено велико, каза Клинт. Но може и да ни спечели известно време. Трябва ни укрепена позиция, но не би било зле да имаме няколко души. Не би било зле, е прекъсна го Тайк, да имаме взвод морски пехотинци. Клинт поклати глава. Ако Тери Кумпс и Онзи Гири не получат помощ отвън, ще можем да удържим затвора с десетина мъже, може би дори с по-малко. В момента сме само четирима. Петима, ако успеем да привлечем Скот Хю на наша страна. Но не бих хранил особени надежди за това. Клинт продължи, като говореше предимно на Мики и доктора, който беше дошъл с нея. Не му харесваше идеята да изпраща Фликингър на жизнено важна мисия и изглеждаше и миришеше на заклет наркоман, точно за какъвто го бе обявила Иви. Но Фликингър и дъщерята на Джани Сколц бяха единствените, с които разполагаше. Реалният проблем е оръжието и големият въпрос е кой пръв ще се добере до него? От жена си знам, че в участъка имат доста сериозна уражейна. След 11 септември и всички вътрешни терористични заплахи, след това повечето градчета с размерите на Долинг са здравата въоръжени. Като лично уражие разполагат с Глок 17 и мисля, че Лайла спомена Зиг нещо си. Зиг Зауер, каза Били Уетърмор. Добро уражие. Имат автомати М, четири с големи пълнители, продължи Клинт както и две пушки Remington 700. Освен това, Лайла Май спомена 40 мм гранатомет. Оръжие, каза Иви, без да се обръща към никого конкретно. Идеалното решение на всеки проблем. Колкото повече оръжие имаш, толкова по-идеално е решението. Майтапите ли се? Извика Микайла. Гранатомет. Да, но не за експлозиви. Използват го със сълзотворни гранати. Не забравяй бронежилетките, мрачно каза Ранд. Тези неща могат да спрат куршум от Мосбърг, освен ако не стреляш от упор. А това е най-тежкото въоръжение, с което разполагаме тук. Положението никак не е розово, отбеляза Тайк. Определено не искам да убивам никого, ако не ми се налага, каза били Уетърмор. Та те са наши приятели, за Бога. Е късмет, каза и ви, върна се при леглото си и включи телефона на заместник комендант Хикс. Ще поиграя малко бумтаун и ще дремна. Усмихна се на Микаела. Няма да отговарям на повече въпроси на пресата. Целуваш се чудесно, Мики Колц, но ме изтощи. Само гледайте да не насъска плъховете си по вас, каза Енджел на групата като цяло. Те изпълняват онова, което им каже. Така се здоби с телефона на Хикси. Плъхове и сумтя гард. Става все по-добре и по-добре. Искам да дойдете с мен, каза Клинт. Трябва да поговорим, но бързо. Скоро ще блокират това място. Ами Сурли, били Уетермур посочи Дженет, която седеше по турски в нишата на душа и говореше настойчиво на някой, когато виждаше само тя. С нея всичко ще е наред, каза Клинт. Хайде, заспивай Дженет. Почини си. Не, тросна се Дженет, без да го поглежда. 9. Клинт си помисли, че кабинетът на коменданта прилича на археологическа находка, сякаш е бил изоставен от години, а не от по-малко от седмица. Джани Скоут лежеше на канапето увита в белия си покров. Микаела отиде при нея и коленичи. Погали пашкула. Той изпука. Гард пристъпи към нея, но Клинт го хвана за ръката и го задържа. Дайте и минута, доктор Фликингър. Всъщност минаха повече от три минути преди Микаела да се изправи. Какво можем да направим? Попита тя. Можеш ли да бъдеш настоятелна и убедителна? Попита Клинт. Тя го фиксира с очи, които вече не бяха кръвясали. На 23 започнах в Нюс Америка като стажант без заплата. На 26 бях щатен кореспондент и имаше планове да започна собствено вечерно предаване. Видя как били Тайки и се споглеждат и им се усмихна. Нали знаете тукашната поговорка? Не е фукане, ако е истина. Отново погледна Клинт. Това са препоръките ми. Стават ли? Надявам се, каза Клинт. Сега слушайте. Заговори и продължи да говори цели 5 минути. Имаше въпроси, но не много. Бяха притиснати зле въгъла и всички го знаеха. Глава 6. Едно. Александър Питър Байер, първото бебе, родено от другата страна на дървото, син на затворничката от Дулинг Линда Байер, изплака за първи път една седмица след като Лайла и Тифани се върнаха от руините под Лайанхет. Минаха още няколко дни преди Лайла да го види на малкото събиране във възстановения дом на Елейн на Тинггири. Александър не беше традиционно привлекателно новородено. Гънките под брадичката му будеха асоциация не с бебето на гърбър. 30. Американска компания за детски храни и принадлежности. Бележка на преводача, а с един букмейкър, когато Лайла беше арестувала на времето и който беше известен като Лари Едрия. Бебето Александър обаче въртеше очи по невероятно комичен начин. Сякаш трескаво се опитваше да се ориентира сред цъфналите женски лица, надвиснали над него. За празненството имаше поднос леко прегорени но въпреки това доста вкусни, кифлички, изпечени във външната фурна от Надин Кумпс между пристъпите световъртеж, които получаваше. Самата фурна беше домъкната неодавна от руините Лоу в Мейлок с помощта на Шейна и конете на Тифани. Понякога Лайла бе поразена от темпото, с което напредваха, от скоростта и ефективността, с които решаваха проблемите и продължаваха напред. В един момент Лайла остана с бебето. Ти последният мъж на земята ли си, или първият, Попита го. Александър Питър Байер се прозя. Съжалявам, Лайла. Той не говори с Ченгета. Тифани беше застанала до нея въгъла на дневната. Така ли? Тук ги учим отрано, каза Тифани. След приключението двете бяха станали приятелки. Лайла харесваше как Тифани яздеше из града с бялата си кълбойска шапка и прикамваше децата да приближат и да погалят шиите на конете й и да видят колко са меки и топли. Две. Един ден Лайла и Тифани решиха да претърсят сградата на Асоциацията на младите християни в Дулинг. Нямаха представа какво точно търсят. Знаеха само, че това е едно от малкото места, които не са проучили. Намериха доста неща, някои от които интересни, но нищо, което да им бъде наистина от полза. Имаше туалетна хартия, но запасите от нея в Шопуел все още бяха предостатъчни. Имаше също кашон и течен сапун, но през годините той се беше превърнал в розови буци. Плувният басейн беше пресъхнал. В него не бе останало нищо, освен слабата остра миризма на хлор. Мъжката съблекалня беше влажна и тъмна. По стените бе плъзнала плесен, зелена, черна и жълта. В отсрещния ъгъл лежеше мумифициран труп на гризач. Краката му бяха обърнати нагоре, муцунката му бе замръзнала в жестока смъртна прозявка, устните бяха разтеглени и разкриваха остри зъби. Лайла и Тифани спряха за момент, мълчаливо загледани в първия писуар от шесте в редицата. Идеално запазен, каза Лайла. Тифани я е погледна неразбиращо. Онова ли? И посочи гризача. Не, това. Лайла потупа писуара и сватбеният и пръстен звънна от допира до порцелана. Ще ни трябва за музея. Можем да го наречем музей на изгубените мъже. Ха, отвърна Тифани. Мена, ако питаш, това си е направо плашещо шибано място. А това означава нещо, защото съм посещавала истински тъмници, повярвай ми. Мога да ти напиша пътепис за всичките задушни смръдливи наркодубки в апалачите, но това място е наистина неприятно. Знаех, че мъжките са блекални са страшни места, но това тук е по-зле, отколкото си представих. Може би е било по-добре, преди да остарее, каза Лайла, но се замисли. С помощта на чукове и длета разбиха ключалките на шкафчетата. Лайла намери спрели часовници, портфели с безполезни зелени хартийки и безполезни пластмасови правоъгълници, умрели смартфони, които от умни бяха станали глупави поради изтощените батерии, ключодържатели, проядени от молци панталони и една спаднала баскетболна топка. Плячката на Тифани не беше по-добра. Почти пълна котия тик-так. Избеляла фотография на плешив мъж с космати гърди, застанал на брега с малката си смееща се дъщеря, кацнала на раменете му. Обзалагам се, че е Флорида, каза Тифани. Винаги ходят там, ако имат мангизи. Сигурно. Снимката на Кара Лайла да помисли за собствения си син, макар това да й се струваше все по-безполезно, не че преставаше да го прави. Мери беше разказала за Клинт, който се мъчил да задържи надзирателите в затвора, и за Джаред, който бе скрил телата им, другите ни тела, помисли си тя, на тавана на къщата за демонстрации. Дали щеше да научи още нещо за тях? След Мери бяха дошли още две жени, но те не знаеха нищо за двете им момчета. А, и защо трябваше да знаят? Джаред и Клинт сякаш се намираха на космически кораб, който се отдалечаваше все повече и повече, на много светлинни години, и накрая щяха да напуснат галактиката и това щеше да е краят. Финито. Кога ли трябваше да започне да ги оплаква? Или вече беше започнала? Ао, каза Тифани. Не дей. Какво? Но Тифани някак беше разчела изражението й, беше видяла безнадежността и смущението й. Не се предавай, Лайла върна снимката в шкафчето и затвори вратата. В гимнастическия салон горе Тифани предизвика Лайла на игра на баскетбол на един кош. Наградата беше почти пълната кутийка. Тик-так. Напомпаха топката. И двете не ги биваше особено. Дъщерята на Клинт, която всъщност не бе негова дъщеря, можеше да бие с лекота и двете. Тифани стреляше като баба, мяташе топката отдолу, която Лайла намираше за дразнещо момичешко и същевременно сладко. Когато Тифани свали палтото си, Лайла видя леко издутия и корем. Защо Дулинг? Защо ние? Това са въпросите, не мислиш ли? Лайла се затича след топката. Тифани я беше запратила към прашните скамейки от дясната страна на игрището. Имам една теория. Така ли? Да я чуем. Лайла запрати топката от скамейките. Тя пропусна таблото с няколко метра и отскочи от втория ред от среща. Жала копит, каза Тифани. Кой ми го казва? Права си, Имаме две лекарки и няколко медицински сестри. Имаме ветеринарка. Куп учителки. Кели се оправяше с електричеството и макар че си отиде, Магда също я бива. Имаме си дърводелец, двама музиканти. И социоложка, която пише книга за новото общество. Да, когато я напише, моли може да я отпечата с мастилото си от френско грозде, изкиска се Тифани. Имаме пенсионирана университетска преподавателка по инженерство. Имаме шивачки, градинари и готвачки. Дамите от книжния клуб организират срещи, на които жените говорят за нещата, които им липсват, и така се освобождават до някъде от натрупаната мъка. Имаме си дори конярка. Виждаш ли? Тифани взе топката. Какво да виждам? Ние сме всичко, което ни е необходимо, каза Лайла. Беше слязла от скамейките и стоеше с кръстени ръце на централната линия. За това сме били избрани. Разполагаме с всички основни умения, необходими за оцеляването ни. Добре, може би. Възможно е. Тифани свали кълбойската си шапка и започна да си вее с нея. Очевидно беше развеселена. Ама и ти си истинско Ченге. Разрешаваш загадки. Лайла обаче не беше приключила. И как ще продължим нататък? Вече имаме първото си бебе. А колко общо са бременните жени? 10. 8. Мисля, че са 10. Мислиш ли, че това е достатъчно за началото на един нов свят, ако половината от тях би трябвало да са момичета? Не знам. Лицето на Лайла се беше сгорещило от идеите, които й идваха. Но все пак е начало и се обзалагам, че има хладилни хранилища с генератори, които са програмирани да работят дълго и все още работят. Сигурно трябва да се иде до някой голям град, за да се открият, но се обзалагам, че ги има. И в тях ще има замразена сперма. И това може да е достатъчно, за да се даде начало на един свят. На един нов свят. Тифани килна шапката си назад, и тупна два пъти топката. Нов свят А може да го е планирала по този начин. Онази – Ив. За да започнем отново без мъже, поне в началото, каза Лайла. Райската градина без Адам А. Добре, шерифе, мога ли да те попитам нещо? Естествено. Това добър план ли е? Този, който е заложила за нас онази жена. Добър въпрос, помисли си Лайла. Обитателките на нашето място бяха обсъждали до безкрай и в блек. Слуховете, Започнали в Стария свят, се бяха пренесли и в новия. Рядко се случваше да има среща, на която да не се спомене името й, ако тя наистина се казваше така. Тя беше продължение и възможен отговор на първоначалния въпрос. На голямото как и защо на тяхното положение. Обсъждаха възможността тя да е нещо повече от жена, повече от човешко същество. И все повече жени вярваха, че тя е източникът на всичко, което се беше случило. От друга страна, Лайла скърбеше за онези, които бяха изгубени – Мили, Нел, Кейли, Джесика и Луи преди тях и много други, както и за историите и живота, от който бяха откъснати онези, които все още бяха живи. Техните мъже и момчета бяха изчезнали. Но в същото време повечето, и Лайла определено без сред тях, не можеха да отрекат обновлението пред себе си, като например на пълно преобразената Тифани Джонс с пълни бузи, чиста коса и второ сърце, биещо в нея. В Стария свят имаше мъже, които бяха наранявали тиф, при това лошо. В Стария свят имаше мъже, които изгаряха жени и ги унищожаваха в двете реалности. Наричали се факелните бригади, както бе казала Мери. Имаше лоши жени и лоши мъже. Ако някой можеше да претендира за правото да го заяви, това беше Лайла, която бе арестувала предостатъчно и от едните, и от другите. Но мъжете се биеха повече. Мъжете убиваха повече. Това беше единственото, в което двата пола не бяха равни. Те не бяха еднакво опасни. Така че, да, Лайла смяташе, че това е, може би, добър план. Безмилостен, но много добър. Един рестартиран от жени свят имаше шанс да е по-безопасен и по-честен. И все пак, не знам. Лайла не можеше да каже, че съществуването без сина е по-добре. Можеше да си представи идеята, но не и да я изкаже, без да се почувства като предател спрямо Джаред и стария си живот. Тифани кимна. А тогава какво ще кажеш за това? Можеш ли да стреляш назад? Обърна се с гръб към таблото, приклекна и метна топката през главата си. Тя се издигна, отскочи от ръба на таблото, закачи коша и затупка на земята, на косъм от попадението. 3. Кранът изплю течност с цвят на охра. Тръба издранча в друга тръба. Кафеникавата течност намаля, Спря и после. Ура! В умивалника потече чиста вода. Е, каза Магда Дубчек на малката групичка. Събрала се около нея, при стената на водната станция. Това е. Невероятно, каза Джани Сколц. Ами? Налягане и гравитация, нищо сложно. Трябва да внимаваме и да включваме кварталите един по един. Бавно, но постоянно, така стават нещата. Лайла, която си мислеше за старата бележка от сина на Магда Антон, несъмнено, пак и женкар. Но доста добър по свой начин с водата, импулсивно прегърна възрастната дама. О, каза Магда, благодаря. Водата зарумони в дългото помещение на водната централа на окръг Дулинг и накара всички да замълчат. Една по една жените мълчаливо подлагаха ръце под свежата струя. Четири. Едно от нещата, които липсваха на всички, беше възможността просто да скочиш в колата и да потеглиш на някъде, вместо да вървиш пеша и да ти излизат мехури на краката. Колите още бяха тук, някои в доста добра форма в гаражите си и поне някои от акумулаторите, които бяха намерили, все още имаха енергия. Истинският проблем беше бензинът. Всяка капка се беше окислила през изминалото време. Ще трябва да го рафинираме, обясни пенсионираната преподавателка инженер на една от срещите. На 240 км от тук, в Кентаки, имаше резервуари и рафинерии, които с малко работа и късмет можеха да заработят отново. Жените веднага започнаха да кроят планове за пътуването, да съставят задачи и да избират доброволци. Лайла се взираше в тях и търсеше признаци за опасение. Не откри. Сред желаящите да тръгнат беше и Селия Фрод, единствената оцеляла от първата експедиция. Селия кимаше заедно с останалите. Включите ме в списъка, каза тя. Ще и да. Имам нужда да се поразтъпча и да поскитам. Начинанието щеше да е рисковано, но този път щяха да са по-предпазливи. И нямаше да бягат. Пет. На втория етаж на къщата за демонстрации Тифани заяви, че няма да се катери на тавана. Ще изчакам тук. Щом няма да се качваш? Защо изобщо дойде? Попита Лайла. Не си чак толкова бременна. Надявах се, че ще ме почерпиш с малко тик-так. И повярвай, достатъчно съм бременна. Лайла беше спечелила играта и бомбоните. Вземи. Тя хвърли кутийката на Тифани и се качи по стълбата. По случайност или нарочно Къщата на Хилс се оказа построена по-добре от почти всички други постройки на Тримейн, включително от дома на Лайла. Макар да тънеше в полумрак, малките прозорци се бяха зацапали от смяната на сезоните. Таванът бе сух. Лайла го обиколи, като вдигаше прах на всяка крачка. Мери бе казала, че именно тук се намирали тя, Лайла и госпожа Рансън в онзи друг свят, където и да беше той. Лайла искаше да усети себе си, сина ни. Не усети нищо. В другия край на тавана една нощна пеперо се блъскаше в мръсен прозорец. Лайла отиде да я пусне да отлети. Прозорецът беше заял. Лайла чу зад себе си скърцане. Тифани се качваше по стълбата. Избута Лайла настрани, извади джобно ножче, пъхна ножа между крилото на прозореца и рамката и го отвори. Пеперудата е излетя. Долу обраслите с бурени дворове, разбитата улица и притихналата полицейска кола на алеята на госпожа Рансъм бяха покрити със сняг. Конете на Тифани се побутваха с носове, тихо си прахтяха нещо и мятаха опашки. Лайла виждаше отвъд собствената си къща, отвъд басейна, който не бе искала и за който се беше грижил Антон, отвъд бряста, за който той беше оставил бележка. Някакво оранжево животно изтича от тънещия в сенки край на Боровата гора, граничеща с квартала. Лисица. Дори от това разстояние блясъкът на зимното и палто бе очевиден. Как така зимата беше дошла толкова бързо? Тифани стоеше в средата на тавана. Помещението бе сухо, но и студено, особено с отворения прозорец. Тя подаде на Лайла кутийката бомбони. Исках да ги изям всичките, но нямаше да е редно. Оставих зад себе си престъпния живот. Лайла се усмихна и прибра кутийката в джоба си. Обявявам те за реабилитирана. Стояха на две педи една от друга и се гледаха, а от устите им излизаше пара. Тифани свали шапката си и я пусна на пода. Ако си мислиш, че се шегувам, грешиш. Не искам да вземам нищо от теб, Лайла. Не искам да вземам нищо от никого. А какво искаш? Попита Лайла. Свой собствен живот. Дете, дом, такива неща. Хора, които ме обичат. Лайла затвори очи. Тя беше имала всички тези неща. Не можеше да усети Джаред, не можеше да усети Клинт, но можеше да си ги спомни, да си спомни собствения си живот. От тези спомени болеше. Те правеха форми в снега като ангелите, които бяха правили като деца, но с всеки следващ ден тези форми ставаха все по-магляви. Господи, колко самотна се чувстваше! Това не е толкова много, рече Лайла и отвори очи. На мен ми се вижда много. Тифани се пресегна и я привлече към себе си. 6. Лисугерът се отдалечи от новопостроените къщи на Пайн Хилс, пресече Тримейн и навлезе сред зимната пшеница, която растеше от другата страна. Душеше за лалугери, спящи зимен сън. Обичаше лалугери, хрускави, сочни. А от тази страна на дървото, обезпокоявани дълго време от хора, те бяха станали непредпазливи. След около половин час търсене откри малко семейство в изровена дупка. Така и не се събудиха, дори докато хрущяха между зъбите му. Ама че вкусно, каза си той, продължи нататък, навлезе в гората и тръгна към дървото. Спря за момент, за да проучи една изоставена къща. Изпика се върху купчи на книги на пода и подуши един шкаф с гниещи завивки. В хладилника в кухнята имаше храна, която миришеше възхитително гнило, но опитите му да отвори вратата не постигнаха нищо. Пусни ме вътре! Настояли сугерът пред хладилника с надеждата, че може само да се преструва, че не е жив. Хладилникът обаче продължи да се издига безмълвно над него. Една медноглава змия изпълзя изпод печката на дърва в другия край на кухнята. Защо светиш? попита тя ли сугера. Други животни също бяха коментирали този феномен и се бояха от него. Самият лисугер също го беше забелязал, когато видя отражението си в неподвижна вода. От него строеше златна светлина. Това беше нейният знак. Изкарах късмет, каза лисугерът. Медноглавата стрел на език към него. Ела тук, дай да те охапя. Лисугерът избяга навън. Различни птици крещяха по него, докато тичеше под балдахи на преплетени голи клони но дребнавите им крясъци не значеха нищо за лисугера, чийто корем беше пълен, а козината – дебела като намечка. Когато излезе на поляната, дървото бе там, в центъра на разлистен топъл оазис сред снежните поля. Лапите му преминаха от студената земя до богатата топла лятна пръст, която винаги заобикаляше дървото. Клоните се сливаха в безкрайни нюанси на зеленото, а до прохода в ствола лежеше белият тигър и го наблюдаваше сънено, като мяташе огромната си опашка. Не ми обръщай внимание, каза ли сугерат. Само минавам. Втурна се в черната дупка и излезе от другата страна.